В първия ден на октомври, първи в ефира ви казваме добро утро. Денят започва с нас, Павлета Терзийска, Юлия Наева, Иво Бързаков и с мен Христина Христова. Успешен да е денят ви, ви пожелава и редактора на предаването ни днес, Васил Детелинов. Останете с нас до 9. Акцентите в предаването ще видите след малко, но първо с какви новини започва днешния ден ще разберем сега от Юлия. Здравейте и от мен, на Хриси, на всички ранобудни зрители в ефира на БНТ. Днес е първият брифинг на Националния оперативен щаб. След известно прекъсване, началният част е 10, така че зрителите могат да го проследят на живо в ефира на Българската национална телевизия. Междувременно актуалната картина за разпространението на заразата показва, че у нас още 286 души са носители на COVID-19. И още от акцентите ни в емисията тази сутрин е срещата на върха на лидерите на Европейския съюз. България ще бъде представена от премиера Бойко Борисов. Какви ще са дискусиите в нея? Акцентите след малко ще обявим в първата информационна емисия. Продължават и реакциите след вчерашния доклад, който, разбира се, управляващи опозицията прочетоха по различен начин. Малко по-късно в предаването отново ще коментираме тази тема. Всъщност, какъв доклад написа Европа за България? Какво в спорта има? В спорта ще си говорим отново за Ролан Гарос, за мачовете на българските отбори в евротурнирите, ЦСКА срещу Базел и Лудогорец срещу Динамо Брест. Две гостувания на нашите тимове. Така, предпоставки за добро представяне има и на двата ни тима. Все пак доста силни отбори срещат, но какви са така целите, които поставиха двамата треньори? Стамен Белчев на ЦСКА и Павел Върба преди тези двубой. Разбира се, акцента в емисията ще бъде Цветана Пиронкова и Григор Димитров. Да, продължаването на Цвети, което всички ни зарадва, въпреки че беше без игра. Как започва октомври, Павлета? Можем ли да очакваме циганско лято? Добро утро. Едно уточнение. Циганското лято е след Димитров ден. Има време, така, да. Така че към края на месеца. Но да, очакваме затопляне. Това, което всички говорят последните дни, са тези 30-35 градуса, които ни очакват тези почивни дни, както и в началото на следващата седмица. А това се нарича завръщане на лятото. Много подробности и за времето след малко прогнозата. Само ни подмамва с тези температури. Всъщност си е чиста есен, но ще се порадваме още на топлото време, очевидно. Така слагаме начало на предаването днес. Останете с нас в следващите 2 часа. Усмихнете се, защото денят едва сега започва. Четвъртък сутрин в денят започва. Какво пише за България в доклада на Европейската комисия за върховенството на закона? Наживо от Брюксел, оценката на евродепутатите Андрей Новаков от ГЕРБ и Елена Йончева от БСП. Каква е разликата между симптомите на грип и на COVID-19? Как да разберем от какво сме болни? Разговор с академик Богдан Петрунов. Спазва ли се заповедта за носене на предпазни маски в градския транспорт? Проверка на живо. Ще останат ли без общежития студенти в Пловдив заради планиран ремонт на 2 студентски блока? Удрят ли ни в кантара по пазарите? Проверка на живо от Сергиите в София. Хриси, отново към теб и поглед към акцентите от вчерашния ден. В началото на предаването казах вече, че един от основните ни акценти ще бъде доклада, който вчера по различен начин беше прочетен и ще започнем именно с него и обзора на темите днес. Работата по механизма за сътрудничество и проверка за България продължава, защото трябва да се докладват и за останалите страни членки. Това каза пред БНТ заместник-председателя на Еврокомисията Вера Юрова след представянето на докладите по новия механизъм за върховенството на закона в държавите членки. В доклада за България в частта за прокуратурата се казва, че през последните години са извършени редица реформи, но отчетността и властта на главния прокурор остават предизвикателства. Според Брюксел всички прокурори и следователи де-факто са подчинени на главния прокурор. Припомня се, че липсата на възможност за разследване срещу него е въпрос повдигнат не само от Еврокомисията, но и от Съвета на Европа и Европейския съд за правата на човека. Съставът и функционирането на Висшия съдебен съвет и неговия инспекторат също са предмет на дебат.
Във връзка с борбата с корупцията, като положителен елемент се отчита подобреното сътрудничество между органите, които се занимават с това. Споменава се, че през първата половина на 2020 година са започнали разследвания на високо ниво и са повдигнати обвинения по някои дела, но въпреки това се очакват повече окончателни присъди по делата, свързани с корупцията по високите етажи. В доклада се казва, че липсата на резултати в борбата с корупцията са сред причини за протестите в България. Непрозрачната собственост на медиите също предизвиква безпокойство в Брюксел. Според Еврокомисията са установени връзки между политици и медии. В доклада се казва, че някои асоциации за свобода на медиите съобщават за физически и онлайн атаки срещу журналисти. Комисарят Вера Юрова коментира пред БНТ, че новият доклад за върховенството на закона все още не е изместил изцяло стария механизъм за сътрудничество и проверка. Все още виждаме недовършена работа. Редица реформи са в ход. Имаме много интензивно сътрудничество между комисията и съответните експерти. Има нужда България да направи повече, за да свърши задачите, заложени в препоръките. Идеята в бъдеще е един ден механизмът за сътрудничество и проверка да премине в този доклад за върховенството на закона. Комисар Юрова, ще има ли следващ доклад за България в рамките на механизма за сътрудничество и проверка? Зависи как България ще се справи с препоръките. Целта на новия механизъм е превантивна. Той няма да заменя другите инструменти, с които Брюксел реагира на по-сериозни проблеми, свързани с върховенството на закона в държавите членки. Крайно време е да имаме инструмент, с който да откриваме проблемите, свързани с върховенството на закона и да ги предотвратяваме. Докладът, който представяме днес, е нов инструмент, който ще ни помогне да го правим. Докладът е обективен и включва положителните и отрицателните елементи и трябва да служи като основа за диалог между държавите членки. Докладите са изготвени в тясно сътрудничество с държавите членки. Очаква се докладите за страните да станат основа за преговори между европейските институции при обвързването на върховенството на закона и получаването на евросредства от Европейския бюджет и Фонда за възстановяване. Двуполюсни реакции на доклада у нас, според правосъдния министър Десислава Ахладова, той е обективен и положителен. Тя заяви, че страната ни ще изчака становището на Комисията за демокрация чрез право, известна като Венецианската комисия, относно конституционната реформа. На другия полюс е коментара на опозицията в лицето на БСП. Според Крум Зарков, доклада показва пълна деградация на законодателния процес, наличието на корупция, зависимостта на медиите от властта. Минути след оповестяването на евродоклада, правосъдния министър Десислава Ахладова посочи една от ключовите констатации в него – акциите срещу лица по високите етажи на властта. Става въпрос за министри, заместник министри, народни представители, кметове на общини и райони. България ще продължи с проекта за нова конституция и промените в наказателно-процесуалния кодекс и закона за съдебната власт относно специалния прокурор, който трябва да разследва главния, след като получи становище на Венецианската комисия. Правителството ще предприеме стъпки, като съответно поема ангажимента, че ще бъдат изпълнени препоръките на Венецианската комисия. Според БСП, критиките в доклада са все критики, които левицата е отправила през годините. Докладът за върховенството на закона е опис на държава, управлявана задкулисно, корумпирано, безконтролно и в която институциите, призвани да спазват и да гарантират спазването на закона, не могат или не искат да го направят. Според ГЕРБ, доклада потвърждава необратимостта на реформите у нас. Правителството потвърждава вече поетия ангажимент за гарантиране на върховенството на правото в България, като член на Европейския съюз и готовността на страната ни за активно участие в диалога за върховенство на закона и правото. Президента Румен Радев коментира доклада лаконично. Че аз тези констатации ги правя отдавна. Закъснях. Обединените патриоти и ДПС не коментираха доклада. Продължаваме с коментарите малко по-късно с Елена Йончева и Андрей Новаков от Брюксел. И останалите теми. С 15% са се увеличили заявленията за целева помощ за отопление през тази година. Това отчете социалния министър Деница Сачева. До момента подадените заявления са около 297 000. Одобрените са около 227 000. И още нещо важно в социалната сфера. 50 лева добавка за всеки пенсионер ще бъде отпусната поне до края на първото тримесечие на следващата година. Правителството иска да подкрепи всички пенсионери и да запази солидарния модел на системата, каза социалният министър.
Най-благоприятният вариант е да минималната пенсия да стане 300 лева, а максималната 1400. Принципът ще бъде така, че всички пенсионери да могат да получат различен вид увеличение. За момента не е обсъждано увеличение на заплатите в бюджетния сектор през следващата година. Това, което сме обсъждали в хода на бюджетната процедура, е възможностите на бюджета. Нека да видим какви възможности ще има за увеличение на заплатите на общинските администрации, защото те действително в момента изостават значително повече спрямо останалите. Извън бюджета за 2021 година, Сачева каза, че са предложени промени в закона за хората с увреждания. Те предвиждат месечна финансова подкрепа да се отпуска без индивидуална оценка на потребностите. Отпада това, което е излишно, защото то не само, че затруднява, но той забавя процеса на отпускане на финансова помощ. Антуанета Витева е майка на млада жена с епилепсия. Доволна е от предложението за промяна. Всяка бумащина, която ни се спестява, за нас е едно голямо облекчение, защото всичко, което е свързано с един човек с увреждане, което се урежда чрез социалните служби, малко или много ни затормозява. Оценката на потребностите остава при кандидатстване за лична помощ, целева помощ за преустройство на жилище и покупка на автомобил от човек с увреждания. Предвижда се преобразуването на Агенцията за хората с увреждания да бъде отложено с една година. И към коментарите след разделението в БСП, незабавно напускане на парламента поиска лидера Корнелия Нинова от шестимата депутати, които заявиха, че напускат парламентарната група на БСП. Те отказва да го направят. Позицията им е, че с лидер като Нинова се чертаят разделителни линии в партията. Като обидно определи поведението на шестимата депутати, които пожелаха да напуснат парламентарната група на БСП, до сегашният им лидер Корнелия Нинова. Тя е категорична, че като независимите няма да изпълняват волята на избирателите си, защото са избрани с листата на БСП. Незабавно да напуснат парламентарните места, да ги освободят за следващите, които да влязат от листите. Очевидно е, че мотивите за напускане не са ценностни, а властови. Докато бяха членове на Изпълнителното бюро и на Националния съвет, не виждаха ценностни различия с партията и стояха в нея. Напусналите не смятат да освободят местата си в парламента. Тя продължава с разделителните линии, да прочете, явно не се е запознала с Конституцията на Република България, да я прочете и да спазва. Единственият от шестимата, който не напуска БСП, а само парламентарната група, обясни, че причините да напусне групата са морални. Да се запази същността, импулса, дълбокия смисъл на лявата политическа идея. Всичко това ни беше отнето в групата, ръководена от госпожа Нина. Единството и консолидацията в партията е задача на новия председател, пък коментира опонентът на Нинова в последната битка за лидерския пост. Много съжалявам, че за това време след преки избор не намери време да седне да поговори с всеки един от колегите и да намериме форма и начин, в който БСП да останеме заедно. Много ми е тъжно. Много. Корнелия може да води единствено и само битки. За съжаление, политика се прави между две битки. Парламентарната група на левицата реагира със смях в отговор на въпрос дали смятат, че отцепниците са допълнително стимулирани отвън. И Корнелия Нинова, и напусналите я отправиха предупреждение към журналистите да наблюдават кой от тях всъщност е истинската опозиция на управляващите. И към друго поле на политически престрелки, премиерът и военен министър да бъдат изслушани в парламента, дали са договаряли зад гърба на Народното събрание доставка на нови 8 изтребителя F-16 Block 70 с Lockheed Martin. За това призва лидера на БСП Корнелия Нинова. Министърът на отбраната отговори, че никой не се готви да купува нови самолети, а само отправено запитване към американската страна за възможна нова доставка, ако следващото правителство и парламент преценят, че може да се осъществи. Според лидера на БСП, скандално парламентът да разбира от медиите, че се водят преговори за закупуване на още 8 изтребителя F-16 и призова премиерът и военният министър да дадат разяснение. Да дойдат в парламента и да отговорят. Не само на народните представители, а на българското общество. За какви параметри на сделката става дума? Кога се предвижда тя да започне? На каква стойност и за какъв срок? Предвижда ли бюджета за 2021 година средства за финансирането на тази сделка? Искаме да питаме министър-председателя 5 милиарда заем,
от миналата седмица, за това ли са? Военният министър обясни, че става дума за поръчка по същия проект за доставка на изтребители, който е бил подкрепен от всички парламентарни сили, включително и БСП. Проектът е гласуван за 16 самолета. Първите 8 са при тези условия. Следващите 8 ще бъдат при различни условия. Надявам се, че при различни цени. Така че не виждам цялата тази шумотевица, защо беше дигната. В края на краища някои от народните представители би следвало, ако не си спомнят какво са гласували, лесно могат да го проверят в деловодството на парламента. Много ясно е казано, че в момента държавата България сключва договор за 8 самолета. Следващите 8 са въпрос на друг договор. И тези, както ви е известно, договори не стават с размяна на писма, а стават с процедура, която минава през Министерски съвет, минава през парламент, където се гласуват средствата. Командирът на ВВС, генерал-майор Цанко Стойков, обясни, че става въпрос за следващ етап от един и същи проект. Това е втория етап, втората фаза за модернизация на българските ВВС. И тези самолети, като попълване на цялата ескадрила, ще допринесат до пълна оперативна готовност на българската изтребителна авиация за и участие за изпълнение на всякакви мисии и за носене на дежурство. По-рано днес президентът и военният министър откриха отбранителното изложение Хемус, а при пристигането на държавния глава група граждани протестираха пред панаира. Очаквам Министерството на отбраната след дълги години на тежки финансови ограничения ще се обръща все повече към родната отбранителна индустрия и то не само за доставка на боеприпаси и въоръжение, а за внедряване на нови технологии и научни разработки. Очаквам и българската държава да подкрепя още повече тази индустрия чрез облекчени условия за производство и стимулиране на реализацията на продуктите. Държавният глава разгледа и конкуриращите се бойни машини, които станаха на финалната права в конкурса за нови БТР-и на армията, представени за първи път едновременно у нас. Така изглежда бойната машина на General Dynamics, а така изглежда конкурентната машина Патрия на финландската компания. Ценовите оферти ще бъдат отворени на 2 октомври. И от света, Съветът за сигурност на ООН призова за незабавно спиране на военните действия в Нагорни Карабах. В обща декларация 15-те държави членки заявиха, че подкрепят призива на генералния секретар Антони Гутериш към страните в конфликта да прекратят огъня и да се върнат към конструктивни преговори. Реван съобщава за 3 цивилни жертви и азербайджански обстрел по цялата фронтова линия, но отрича твърдение на Баку, че в Нагорни Карабах използва ракетен комплекс .U. Премиерът Пашинян за сега не планира да поиска руска помощ в рамките на двустранен договор за сигурност, но и не вижда възможност за преговори с Азербайджан. Трудно може да се говори за преговори, особено когато са в ход активни военни действия. Първо, насилието трябва да спре и Азербайджан да приеме факта, че няма военно решение за Нагорни Карабах. Азербайджан съобщава за общо 14 цивилни жертви и обяви, че ще се сражава до пълното изтегляне на арменските сили от негова територия. Президентът Илхам Алиев категорично отхвърли твърденията на Ереван, че турски F-16 е свалил арменски Су-25. Баку говори за катастрофа на две арменски машини. Турски F-16 не участва по никакъв начин в бойните действия. При модерните технологии трудно може да се скрие нещо, защото има сателитно наблюдение. Това е поредна провокация. Няма и бойци от Сирия. Това са твърдения на арменската пропаганда. Реван твърди, че насочването на азербайджанската бойна авиация се осъществява от Турция, а днес два турски F-16 и азербайджански Су-25 са нанесли удари по цели в Нагорни Карабах. Турция обвини Франция, че със солидарността си към Армения подкрепя окупацията на азербайджанска територия. Отговорът не закъсня. Франция е изключително загрижена заради войнствените послания на Турция през последните часове. Тези изявления премахват задръжките на Азербайджан за завладяване на Нагорни Карабах, нещо, което няма да приемем. На предстоящата си среща на върха, Евросъюзът ще се обяви против намесата на трети страни в конфликта в Нагорни Карабах, заявил пред репортери високопоставен представител на Брюксел. И любопитни дете ми, 4 ноги на помощ. 4 кучета асистенти се дипломираха официално на церемония вчера. Кучетата са обучени да помагат на хора с диабет и хипогликемия. Кучетата Прея, Пламък, Рем и Немо са преминали успешно едногодишно обучение и вече работят за пациенти с диабет. Лабрадорите са изключително кротки кучета, дори и към хора, които въобще не познават. Но най-важното за тях е, че откриват ниската кръвна захар преди това да направи медицински уред, така наречения глюкозен сензор.
Обикновено това става 15-ти на минути преди да настъпи кризата и апаратът да отчете ниската захар. Моя син е с диабет. Научихме за тези кучета, които умеят да надушват падането на захарта. Организма човешкия отделя миризма специфична. Хората не могат да я разпознаят, но кучетата я надушват. В такава ситуация това е запрея като команда. Самата миризма и тя започва да побутва с муца на първо детето, след което идва и почва да бута мен. Мони, вие сте си много близки с Прея. Да. От колко време я имаш у вас? Миналата година пристигна, когато бях, когато започнах първи клас. Вече много ми показва, когато имам хипо. Бута ме по крака. А това е много важно, тъй като една от най-големите опасности за диабетиците е падането на захарта под нормата по време на сън. Хипогликемичната криза е изключително опасна, защото може да доведе до увреждане на мозъчните клетки и затова тези кучета са много полезни. Те могат да доведат до спасяване живота на детето. От фондация Очи на четири лапи се надяват да разширят проекта и в други градове на страната. Вече два месеца живеещите в столичния квартал Горна баня очакват ремонт на авария на канализация. На всичкото отгоре водата се отича до минерален извор. Вижте. Извира. Да. Това е улица 637 през август. При силен дъжд става река. Направо река става. Говоря за поне метър широко и буйно. Минава през целия парк, минава през чешмата, дето идват хора от цяла София да си наливат вода и по едната улица стига чак до околовръстното. За да не потече отпадната вода към друга улица, жителите на 637 са я преградили с павета. Един комшия пропадна с колата вътре. Всичко отиде по дяволите и бълва като река, мръсна вода. Това е минералният извор, пред който се оттича водата. Проблемът с канализацията на Горна баня от десетилетия. Тя е изградена преди 40 години и на практика, според общината, е незаконна. В годините хората са изграждали незаконни канали, включвали са се в съществуващи колектори или в дерета. И тези нерегламентирани канализации не са приети в експлоатация от Софийска вода. Софийска вода отказа поддръжката им. В момента кой отговаря за тази действаща канализация? Никой на практика не отговаря. Районът е в регулация и там следва да бъде изградена законна канализация. От Софийска вода потвърдиха, че не приемат за експлоатация съществуващата, тъй като не отговаря на изискванията. Според районния кмет, хората имат право да се оплакват, тъй като това не е първата авария. Писали сме няколко писма до Столична община за нея, защото ние нямаме такъв конкретен бюджет за решаване на такъв тип казуси. Днес от Столична община са размислили. Буквално днес имаме уверението, че ще бъдат отпуснати средства. Аварията ще бъде отстранена, обещаха от район Овча купел, но решение на по-големия проблем за сега няма. Изграждане на нови канали в Горна баня не се предвижда и следващата година. Кратка реклама, а веднага след това и още интересни сюжети, които сме ви подбрали от социалните мрежи. Четвъртък сутрин в денят започва. Какво пише за България в доклада на Европейската комисия за върховенството на закона? Наживо от Брюксел, оценката на евродепутатите Андрей Новаков от ГЕРБ и Елена Йончева от БСП. Каква е разликата между симптомите на грип и на COVID-19? Как да разберем от какво сме болни? Разговор с академик Богдан Петрунов. Спазва ли се заповедта за носене на предпазни маски в градския транспорт? Проверка на живо. Ще останат ли без общежития студенти в Пловдив заради планиран ремонт на два студентски блока? Удрят ли ни в кантара по пазарите? Проверка на живо от Сергиите в София.
И така, нека да погледнем вече към социалните мрежи. На нашата Facebook страница Деня започва БНТ. Може да видите темите и гостите в днешното ни предаване. Вярваме, че за всеки го отново сме подбрали нещо, което да ви е любопитно. Може да задавате вашите въпроси и да коментирате. Редакторът ни Васил Детелинов следи днес всичко, което ни пишете. Ще започнем с едни сигнали, които публикувахте в някои от групите, които следим и в предаването, с един сюжет от София първо, защото гледка, която със сигурност много често виждаме и не само по Софийските улици, разбира се, Бистра Арсова публикува тази снимка. Това е гледка пред столичното 47-о училище в квартал Иван Вазух, вече повече от 3 месеца. Забелязано в София е публикацията, разбира се, предизвика коментари и разбира се възмущението, защото, знаете, уважаеми зрители, неведнъж сме споменавали, принципно всеки път, въпреки всеки един бюджет, общината всяка година обещава именно да ремонтира подобни места, особено около училища и детски градини. Така, но тук виждаме, че жената се е свързала с кмета на район Триадица, който е обещал, че се е заел със случая в кавички. Надявам се, че след няколко дни този тротуар ще изглежда по различен начин, но да, както и ти отбеляза, Хриси, за съжаление не само в София и на това конкретно място, на много други места наши зрители са сигнализирали неведнъж. Да. Оптимистична прогноза няколко дни. Аз винаги съм била оптимист. Все пак този казус от няколко месеца, така че след като се заели със случая, нека да бъдем позитивно настроени. До година да видим ремонт, нали? Нека да бъдем оптимисти. След, да. Сега като се говорим за ремонт, някой е опитал да направи такъв отново в София, но погледнете какъв е резултата. Отново в групата Забелязано в София ще ви покажем ето тази. Не, извинявайте, в групата My София. София Арт е публикуван, кръстена тази снимка. Та, ето вижте колко интересен кърпеж, арт-инсталация, ансамбъл, не знам как да го определя. Арт-инсталация е добро. Да. Трябва да се свържим с този човек, тъй като може да, така, да припечелим доста сериозни средства от един нов филм. Баш майстора, втора част. Да. Остана една стрелкичка. Красота в симетрия. Много интересно, така определят някой. Да, като добра. Се говорим още за път, сега ще ви покажем нещо също, което коментирахме на нашия сайт също така. Точно така. Това е от рубриката Моята новина на сайта на Българската национална телевизия, където бдителен зрител е обърнал внимание на подвеждаща табела, която, ако може и да покажем всъщност, ето виждате я, Горно Кирково е населеното място, но километрите, които са описани до придвижване в съседно населено място, са различни. Може има да дори самото обяснение, да, самото долу, обяснение ще помогне да не подведем зрителите точно за да така. Мога, за да може да се види. Каква е разликата в километрите? Мисля, че беше Кърджалийско село, но да не подведем. Имаше... Скрол надолу, колеги. Нека да видим. Давайте смело. Да. Ето го, да. Това е табела в Кърджалийско село Кирково, която заблуждава с информация. На табелата пише, че разстоянието до село Шумнатица, надявам се, че ударението е правено на 7 км, като всъщност то е само почти 2,8. Така че хората, които са... Да, ето и картата, която нагледява всъщност разликата в километрите. Този казус не е чак толкова голям, при положение, че сме ставали свидетели на разлика от 10-15 км в табели, стари табели, нови табели, към София от морето, към София, от София към морето. Да, особено от София до морето са доста чести тези неща. Наляво София, надясно София. Пристигаме всеки един момент, а то не се случва така. Опитните шофьори знаят, че не трябва много да се доверяват. За неопитните да не говорим. Има един много интересен участък от Слънчев бряг, за да стигнеш до магистралата, стигаш до един участък, в който надясно е София и наляво също е София, но няма проблем. Винаги зависи гледат. Наляво все пак е магистралата, надясно е стария. Добре. И нещо обаче не е толкова забавно сега отново от нашата новина. Отново от нашия сайт. Опасните селфита. Знаете, имаше една мода за това да се снимаш по възможно най-рисковия начин да застанеш на опасно място. За съжаление, имаше и трагични случаи с деца. Но така или иначе, от тази публикация на Карина Караниотова има подробен материал по темата. Става ясно, че така наречените опасни селфита всъщност вече са демоде. И на нашия сайт bnt.news.bg зрителите могат да открият отговори за причините за това, коментар на психолози, защото всъщност, като се замислим, тези селфита са опит да съберем лайкове.
По-скоро... Да, виждаме и какви инциденти се случват. И наскоро имаше един такъв отново с Волтова дъга, след опасно селфи, момче загина, така че обръщаме внимание. Наистина не си заслужава подобно нещо. Те са аналог на така наречените кифленски снимки, както става ясно от материала на Карина. Много често се опитат да имитират и популярни личности в социалната мрежа, само че без да знаят, че дори и техните снимки понякога са въпрос на монтаж. За тях стоят големи екипи, които могат да си позволят подобно нещо и едва ли рискуват живота си за нещо подобно. Тук не говорим толкова за смелост, по-скоро за наценяване на възможностите, това да изпъкнем, да се харесаме на останалите, за да бъдем приети. Все проблеми, за които сме коментирали тук в студиото с психолози, но отговорите могат да бъдат открити и на нашия сайт. Да, коментирайте. Това е тема, която не веднъж сме поставили. Отново, разбира се, на вниманието ще я поставим тогава, когато има и причина за това. Нека да бъдат красиви снимки, но не и опасни. И сега, като си говорим за красиво, не толкова опасно, има и доста екстремни моменти понякога около нас, но и някои, които пък предизвикат... Това момче доста добре се справя в страницата Спорт Център. В Америка, вероятно, се развива действието. Доста интересен триков удар от негова страна. Така да се каже... Има и още едно, можем да го пуснем късмет, и него. Малко върза му. върза му това късмет. Е с много тренировки, ти кажа. Късмет, но сега погледни за какво става. Опито си казва дума. Да. Този случай да, но предишния, според мен, си беше чист късмет. Добре, имаше и още нещичко, може би. Още едно такова. Може да го повториш някой път. Мога. Стокчета обаче, за да докажа, че съм по-добра. Юля, не се смей. Ти си тук вече. Аз просто си представям как аз го правя. Едно към едно. Нека си кажем. Единствения така човек, който може да направи тук е Павлета. Тя тренира. В интерес на истината, аз съм виждал колега от екипа да го прави. Става дума за един от нашите оператори. Краси. Краси Климентов. Така ли? Виждал съм го в Надежда. Краси! Виждал съм го в Надежда, въпреки че ти го критикува вчера. Да. Съм го виждал да прави подобни неща. А с футболна топка обаче. Да прави? Това прави ли Краси? Ами така лесно? Не. Така лесно. Много лесно може да следеш по стълбите. Да. Това вече да. Ами доста екстремно. И това да ти кажа си е с доста тренировки според мен. Ето. Ама на плажа има стимул от човека така да си слез. Да, по-бързичко да стигне, когато няма търпение. Да, нали, така. Абсолютно. Къде да. Ами разбрава е прогнозата за времето за следващата седмица. 35 градуса и нормално. Да. Бърза, заплаша. Така, и като си говорим за време, можем да се присъединим към един празник днес. Точно така. 130 години отбелязва Националния институт по метеорология и хидрология. Всъщност два юбилея. Единият е 130 години от така, основаването на метеорологичната служба на България и 100 години от започването на така, провеждането, по-скоро на регулярни хидроложки наблюдения. Всъщност нашата служба национална по метеорология е една от най-старите в Европа, създадена през 1887 година на 1 февруари. Тогава всъщност да започва работа и първата метеорологична станция в страната, така че честит юбилей на специалистите от института. И понеже от така едно известно време, не знам защо все към снега ме... Да, защо предизвикаш времето, аз не мога да разбера наистина. Независимо, че говорим за високи температури, понеже миналия път споменах за това, че по планинските ни върхове превалява вече сняг, както и днес, между другото. Това са кадри, виждаме времето в Рила и снега, който е последните дни толкова Метеобалканс, точно така, клипчето. И още нещо любопитно вече, доста. Отново снежни, доста повече сняг, но това е на едно, как да кажа, леко необичайно място за каране на ски в Австралия, защото ски могат да се карат и в Австралия. В югоизточната част на щата Нови Южен Уелс се намират снежните планини, откъдето са тези кадри и всъщност зимата в Австралия е от така... юни до към август, септември и дори в момента има условия там да се карат ски. Но колкото и да ми е снежно на мен и само за сняг да говоря, искам да ви уверя, че ни очаква един топъл октомври. Преди да малко видяхме, в нашата страна и високи температури, особено сега в началото на следващата седмица, както и през предстоящите почивни дни, ще имаме температури около 30 градуса на места, дори 35-36 и не случайно още веднъж искам да подчертая, че лятото се завръща. Така до Коледа да бъде. Да не бързат нашите зрители да сменят гумите на колите си.
Поне в първата седмица на октомври времето ще бъде доста приятно топло. Ще видим в следващите дни кога и как трябва да се сменят гумите, защото пък това е много сериозна тема, между другото, извън шегата. Сега може да няма сняг, обаче температурите, особено сутрин, са си вече доста ниски. Трябва да падне под 0 градуса. Да, добре. За да работят добре зимните гуми. Да, доверявам се и напълно ти те подкрепям в това. Вярно е, ще седим прогноза за времето и ще разберем кога да го направим. И говорим за шофьорите. Отиваме в Стара Загора. Разбира се, в групата попитай кмета на Стара Загора. Днес го питаме нещо. Ето, така се прави. Така се прави. Ремонт на тротуара. Виждате, кърпеж, квартал Казански се развива действието до детска градина номер 20 Мир. Показахме преди малко до Столично училище, сега до детска градина в Стара Загора. Ремонтирали са си хората улицата, но пък остатъка от така наречения кърпеж, вижте къде са си го оставили, на чисто новия тротуар. Да, кмета Живко Тодоров да се самосезира и веднага това да бъде поправено. В студиото да дискутираме. Доста така снимки виждаме на Стара Загора. Да, това е много добра идея. Знаете ли, че на 5 октомври, другата седмица, Стара Загора има празник, така че вижте, вие ми давате една много добра идея да го попитаме много неща. Да, Васил, и избори има, и панаири има, и след това редактора, който да се присъединява към тази наша идея. Така, отиваме в Пловдив. Продължаваме, разбира се, с такива сюжети, за да видят хората, че някъде се работи и се прави нещо. Сега въпросът е защо по този начин? Велизар Петров. Това ще да кажа, въпросът е как се прави. Точно така. Работи, групата, забелязано в Пловдив, виждаме това. Няма да изчитам целият пост, можете да си го видите. Идеята е, че нещо се ремонтира на ремонтиран. На ремонтиран булевард, ремонтирано от трасе. Пита се защо. Сменят се тръби, вероятно. Да, чисто по-български. Защо не се е сменило преди това, преди се направи ремонт и така нататък. Кмета на Пловдив е към него отправен този въпрос. Това ще да изненада, ако не беше редовна практика. Днес обаче, виж, показахме Стара Загора, показахме Пловдив, преди няколко дни Русе. Само кое ни липсва, Хриси? Плевен. Плевен. Ами, така че трябва... Бургас, между другото, личи не сме го показали. Личи си кой е подготвил социалните мрежи днес. А ти защо нищо не е подготвил от Русе? От Русе днес няма такива сюжети. Ще има всичко следващите е дни. Хайде сега с малко по-забавните части на социалните мрежи да обаче, се занимаем. Да звук. Звука, да. Така. Messa fuori, c'è Pirlo, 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 ancora Pirlo, di tacco, Pirlo, Определено е... Аз съм го виждала това на живо с хора обаче. Истинска магия беше да гледаш Андреа Пирло. Явно това куче го осъзнало в страницата Troll Football. Много интересни такива видеа има. Имаш и доста други снимки, които голяма част от хората, които не следят футбола, няма да ги разберат. Ето го и него. Ето го и твоя любимец, с който ще си говорите на френски. На ти. И... Кой е това, отново Йоле? Трябва да го чуем. Е как, кой? Патрис Еврано, нека да го чуем. Да, той просто трябва да се слуша. За да завърши малко по-позитивно. Да бъдем щастливи в днешния. Не се тревожим много. Ама много хубава е пък. А той е изключителен талант. Да. Успява всеки път да изненада с нетрадиционно изпълнение. От колата си най-вече го прави. Ние отдавна сме отправили покана и към него да ни гостува. Все още не е осъществен. Пряка да ни скайп линия поне да бъде. Най-малкото. Добре. Това беше, уважаеми зрители, всичко, което успяхме да подберем в социалните мрежи за последните часове, което ви усмихваше, което ви разочароваше и караше да коментирате. Но пък ние ви призоваваме отново да изпращате вашите сигнали на нашата Facebook страница, Деня започва, както и на start@bnt.bg. Разбрахте от Юлия, вече има и такава секция и на сайта на БНТ. Всичко, което ви е важно, нашите репортери ще го проверят. Кратко прекъсване, веднага след това е прогноза за времето. Четвъртък сутрин в денят започва. Какво пише за България в доклада на Европейската комисия за върховенството на закона? Наживо от Брюксел, оценката на евродепутатите Андрей Новаков от ГЕРБ и Елена Йончева от БСП. Каква е разликата между симптомите на грип и на COVID-19? Как да разберем от какво сме болни? Разговор с академик Богдан Петрунов. Спазва ли се заповедта за носене на предпазни маски в градския транспорт? Проверка на живо. Ще останат ли без общежития студенти в Пловдив заради планиран ремонт на два студентски блока?
удрят ли ни в кантара по пазарите. Проверка на живо от сергиите в София. Четвъртък сутрин в денят започва. Какво пише за България в доклада на Европейската комисия за върховенството на закона? Наживо от Брюксел, оценката на евродепутатите Андрей Новаков от ГЕРБ и Елена Йончева от БСП. Каква е разликата между симптомите на грип и на COVID-19? Как да разберем от какво сме болни? Разговор с академик Богдан Петрунов. Спазва ли се заповедта за носене на предпазни маски в градския транспорт? Проверка на живо. Ще останат ли без общежития студенти в Пловдив заради планиран ремонт на два студентски блока? Удрят ли ни в кантара по пазарите? Проверка на живо от сергиите в София. Здравейте отново, уважаеми зрители! Както и Павлета Терзийска по-рано в предаването отбеляза, днес Националния институт по метеорология и хидрология отбелязва 130 години от създаването на Националната метеорологична служба. Преди тържествената церемония днес ще надникнем в работния процес на синоптиците и ще ви покажем къде се готвят прогнозите за времето. Боряна Черганова сега е на място именно с тази информация. Здравей, Боряна! Хриси, добро утро. Да, Павлета преди малко каза и прогнозата за времето. Разбрахме какви ще са градусите през днешния ден и в началото на месец октомври. Къде обаче се изготвят всички тези прогнози, ще ни покаже и дежурния синоптик Мариана Попова. Ние я намираме на работното и място в дежурната стая. Добро утро, честит празник. Добро утро, благодаря. Много интересно за всички зрители, които виждат едни градуси, така контролирано всеки трябва да знае сутрин колко ще се повишат температурите, дали ще бъде студено. Нека да им покажем всъщност кухнята на всичко това. Заповядайте, това е дежурната стая. Това е точно работното място на дежурния по средносрочни прогнози. Това са прогнозите от 36-48 до седмица напред. Веднъж месечно се изготвят и месечните прогнози в край на предходния месец. И те се актуализират около средата на месеца с една 15-дневна прогноза. Това ли са най-трудните прогнози, когато се отдалечаваме във времето от деня на облака? Всъщност така е, да. Като голямата трудност идва от там, че колкото по-напред отиваме във времето, толкова повече сигурността на прогнозата намалява и са възможни повече от един сценарий. Трябва да преценим кой от тях е най-вероятният. Когато има повече от един сценарий, виждаме тук наистина много карти, които на нашите зрители, които не се занимават с синоптичните прогнози, не им говорят нещо. Но когато има повече от един сценарий, как решавате кой сценарий да подадете за обществото и как се променя времето реално по карти? В последните години разчитаме много на така наречените ансамблови прогнози за тези по-дългосрочните. Когато модела се пуска с малки вариации в началните условия, така че получаваме повече от един сценарий. Те са 50, ансамбъла се състои от 50 решения. Възможно, но те са групирани, така че все пак имаме възможност да оцениме каква е вероятността да се случи единия или другия сценарий. Разбира се, разчитаме и на нашия опит, на обстановката, която виждаме по тези карти, които разчертаваме ежедневно. Каква е обстановката в момента, да, как вървят нещата. Да, особено любопитни са те, тъй като с наистина много прецизно с молив и така отбелязвате градусите. За тези 130 години се е дигитализирало обаче прогнозата за времето. Така е. Към момента правиме дигитален архив на тези карти Балкан, които се разчертават на всеки 3 часа. Това са практически всички измервания, които се правят регулярно на 3 часа. Освен на хартиен носител, ги правиме и на таблото. Нашите зрители са свикнали да виждат картата тук на монитора. Мога да покажа на нашите зрители също така и точно в този момент, когато по Българското национално радио могат да чуят прогнозата. Тя идва именно от тази кабинка, която се намира в дежурната стая на метеоролозите. Вашата колежка в момента чака да бъде включена. Колежката Боряна Маркова, която е нощна смяна и след малко ще приключи смяната и в момента това и е представянето на прогнозата по Националното радио.
да кажем за нашите зрители, че от България цяла Европа и света се снабдява с информация за това какво е времето, какви са условията, не само тук на Балканите. Така е, да. Измерванията се правят регулярно. На всеки 3 часа са тези измервания. Те вече в по-голямата част от света, от Европа, се правят от автоматични станции, но все още има и такива. При нас преобладаващите са, правят се ръчно. В смисъл, измерват се с инструменти, но човек отчита. Човешко присъствие, с човешко присъствие, от читането на всички условия. Но това не са единствените данни, които постъпват в международния метеорологичен обмен. С развитието на спътниковата метеорология през последните години се асимилират много спътникови данни, радарна информация също, така че набора от данни, които постъпват в световните метеорологични центрове за обработка и за изготвянето на моделите, разполагат с много повече данни и това позволява подобрение на моделите и съответно на качеството на прогнозата. Нека в този момент да кажем и реално каква ще бъде прогнозата, въпреки че колегите в студиото дадоха основната информация. В първия ден на 130-та годишнина на Националния институт по метеорология и хидрология. Това са последните данни от 6 часа сутринта. Виждаме над по-голямата част от страната е предимно облачно. В Видин превалява и слаб дъжд, но температурите са сравнително високи. Там, където облачно са порядъка на 15-16 градуса, повече слънце има в южните райони и съответно ето така изглежда спътниковата карта към момента с тази облачност тук над страната. Това ли обославя малко по-топлото усещане, което има сутринта човек? Тази сутрин, да, облачната покривка и липсата на вятър са причината за тези сравнително високи за този период от годината температури. Това е прогнозата за днес. Над северна България ще бъде с повече облачност, с слаби краткотрайни превалявания, повече разкъсвания на облачността над южна България, със сравнително високи температури, 19 до 24 градуса максимални за днес. В средносрочен план ще можем ли да ходим на море до края на октомври? Добре, поне до средата. Има ли шанс поне за още 1-2 плажа? Очакваме доста високи температури. След това захлаждане, което имахме тези дни, през последните дни на септември, още в началото на октомври, бързо ще се затопли, като това затопляне ще бъде по-чувствително през почивните дни в началото на следващата седмица, когато ще духа и силен южен вятър. И в районите, чувствителни на южен вятър, температурите ще са направо летни, ще достигат на отделни места до 35-36 градуса. Страхотно, което означава, че всеки, който има възможност, трябва да се организира на време. Така и температурата на морската вода също все още е сравнително висока. До кога обаче ще има такива топли прогнози? Общо взето изгледите за месеца са да бъде по-топъл от обичайното, като особено това се отнася за първите 2 десетдневия, когато температурите ще бъдат, особено през първото десетдневие, с около 3 градуса по-високи от обичайните. След това слабо ще се понижат, но все още ще са по-високи и евентуално ще се приближат до обичайните през третото десетдневие. Което означава, уважаеми зрители, че имате все още време да отидете на море, ако това ви се иска, разбира се, в планината. Много е важно да ни кажете в планината дали ще има условия за туризъм или вече е по-опасно. Предвид на това, че денят става по-кратък и че времето в планината се променя по-бързо, все пак е хубаво при всяко тръгване из планината да се следят краткосрочните прогнози. Това е наистина една такъв много добър съвет. Това е от нас, уважаеми зрители, 130 години Националния институт по метеорология и хидрология. Отбелязва днес с специална програма и с наистина един много специален за тях ден, който започва в 9:30 днес.
Благодаря ти, Боряна, още веднъж от нашия екип. Честит празник. Най-точните прогнози, включително и в нашия ефир, благодарение на синоптиците от Националния институт по метеорология и хидрология. Отваряме темата за коронавируса в нашето предаване и днес. Знаете, днес по-късно през деня ще бъде и първата пресконференция на Националния оперативен щаб след краткото прекъсване през лятото. Очакваме анализ на ситуацията в страната и важни въпроси ще чуем в ефира на БНТ. Отговорите може да проследите в прякото ни включване от 10 часа днес. Но сега с един казус от Варна ще ви запознаем. Автобуси на градския транспорт във Варна сутрин в час пик са препълнени с пътници. Това сигнализираха зрители на БНТ. Те са притеснени, че голямото струпване на хора в автобусите може да е опасно за здравето им заради пандемията от COVID-19. Много жители на Варна използват градския транспорт, за да отидат на училище или на работа. Въпреки, че сутрин автобусите минават през по-кратък интервал от време, по някои от линиите те са препълнени. Въпреки това, в този период от време, т.е. е пълен, защото има много ученици. Хората недоумяват защо в час пик по някои от най-натоварените линии се движат малки автобуси. Екипът не видя, че и в по-големите превозни средства има много хора. Много впечатление, че са редовни. Пълни ли са? Зависи от времето. Пиковите часове са пълни. Хората, които ползват градския транспорт, казват, че не е добре да се возят притиснати един в друг по време на пандемията, когато лекарите призовават да спазваме по-голяма дистанция помежду си. Имам, да, притеснение. Въпреки, че слагаме маски, но все пак съществува риск. Притеснявате ли се от COVID, като са пълни? Не, имам маска. Притеснявате ли се, като са така пълни? Не, не, не се притеснявам. Най-вече заради COVID, питам. Не, не са толкова пълни. Потърсихме коментар за препълнените автобуси от изпълнителния директор на фирма Градски транспорт във Варна. До края на работния ден не получихме отговор. Малко по-късно тук в предаването мой гост ще бъде и академик Богдан Петрунов. С него ще коментираме и тази ситуация, и всичко свързано с предпазните средства, които се използват в момента срещу COVID-19. Маски в градския транспорт, очакването на ваксина и как да разберем изобщо разликата между грипните симптоми и тези на коронавируса. Но още нещо, което ще коментираме днес, вече ви казах с евродепутатите Елена Йончева и Андрей Новаков малко по-късно, а именно доклада по новия механизъм за върховен на закона в държавите членки. Работата по този механизъм за сътрудничество и проверка продължава. Това каза пред БНТ заместник-председателя на Европейската комисия Вера Юрова след представането на докладите по новия механизъм за върховенството на закона в държавите членки. В доклада за България в частта за прокуратурата се казва, че през последните години са извършени редица реформи, но отчетността и властта на главния прокурор остават предизвикателства. Според Брюксел всички прокурори и следователи де-факто са подчинени на главния прокурор. Припомня се, че липсата на възможност за разследване срещу него е въпрос повдигнат не само от Еврокомисията, но и от Съвета на Европа и Европейския съд за правата на човека. Съставът и функционирането на Висшия съдебен съвет и неговия инспекторат също са предмет на дебат. Във връзка с борбата с корупцията, като положителен елемент се отчита подобреното сътрудничество между органите, които се занимават с това. Споменава се, че през първата половина на 2020 година са започнали разследвания на високо ниво и са повдигнати обвинения по някои дела, но въпреки това се очакват повече окончателни присъди по делата, свързани с корупцията по високите етажи. В доклада се казва, че липсата на резултати в борбата с корупцията са сред причини за протестите в България. Непрозрачната собственост на медиите също предизвиква безпокойство в Брюксел. Според Еврокомисията са установени връзки между политици и медии. В доклада се казва, че някои асоциации за свобода на медиите съобщават за физически и онлайн атаки срещу журналисти. Комисарят Вера Юрова коментира пред БНТ, че новият доклад за върховенството на закона все още не е изместил изцяло стария механизъм за сътрудничество и проверка. Все още виждаме недовършена работа. Редица реформи са в ход. Имаме много интензивно сътрудничество между комисията и съответните експерти. Има нужда България да направи повече, за да свърши задачите, заложени в препоръките. Идеята в бъдеще е един ден механизмът за сътрудничество и проверка да премине в този доклад за върховенството на закона. Комисар Юрова, ще има ли следващ доклад за България в рамките на механизма за сътрудничество и проверка? Зависи как България ще се справи с препоръките.
Целта на новия механизъм е превантивна. Той няма да заменя другите инструменти, с които Брюксел реагира на по-сериозни проблеми, свързани с върховенството на закона в държавите членки. Крайно време е да имаме инструмент, с който да откриваме проблемите, свързани с върховенството на закона и да ги предотвратяваме. Докладът, който представяме днес, е нов инструмент, който ще ни помогне да го правим. Докладът е обективен и включва положителните и отрицателните елементи и трябва да служи като основа за диалог между държавите членки. Докладите са изготвени в тясно сътрудничество с държавите членки. Очаква се докладите за страните да станат основа за преговори между европейските институции при обвързването на върховенството на закона и получаването на евросредства от Европейския бюджет и Фонда за възстановяване. И така, след като маркирахме двете основни теми в нашето предаване, коронавирус и евродоклада, сега ще погледнем и по-обстойно на тях. В Бургаско затяга контрола по спазването на противоепидемичните мерки. Причината е нарастването на заболелите от COVID-19 в региона, особено след последното установено огнище на заразата в шивашки цех в Айтос. Както знаете и от новините, общо 49 бяха положителните проби на работниците в предприятието. 25 от тях са от русенското село Зайчар. Сега там е Давид Сукнаров, за да разберем какви мерки се вземат в населеното място. Добро утро, Давид! Добро утро. В действителност тук в руенското село Зайчар мерките се затягат заради това, както и вие казахте, установените случаи на заразени служители в шивашкият цех в Айтос. Но повече за ситуацията тук ще разберем от кмета Мустафа Ходжа. Добро утро. Първо, колко са заразените до момента? Разбрахме, че вчера има още случаи. Добро утро. Значи положението е притеснително. От вчера имаме 3 нови случая заразени с COVID-19. С нощи от 20 часа въведахме по решение на областния кризисен щаб ограничение. Всички заведения са затворени. Могат да работят, ако има изнесени маси отвънка на открито. С тези нови случаи, колко стават тук в селото общо случаите на заразени? Ваше? Общо случаите на заразените стават 35. 35, около 150 човека има под карантина. Връщаме ми предписания, които се спазват от хората. Тези нови случаи, става въпрос за близки на заразените от цеха в Айтос, нали така? Да, може да се каже. Сега, да избухне огнището в Айтос, имахме отделни случаи заразени, които нямат нищо общо помежду си. Не са контактни. Така че това ни дава повод да мислим, че в селото върлува вируса. Този вирус. Казахте, че имате и случаи в детската градина. Тук на заразен служител. Направени ли са, тествани ли са всички служители на детската градина и какво показаха резултатите? Да. Перачката на детската градина даде положителен резултат. И с решение на общинския кризисен щаб беше затворена детската градина. Всички служители, учителки, помощен персонал бяха тествани за COVID-19 с отрицателни проби и от вчера детската градина работи, училището също. Там нямате заразени, разбрах? Нямаме заразени там. Живота продължава. Казахте вече част от мерките, заведенията на закрито затварят. Единствено могат да работят тези, които са на открито, като това зад нас. Да покажем, че ако има изнесени маси навън, може да идват клиенти. Да, може да идват клиенти. Плюс това задължително вече носенето на маски. Да, това е нещо много. На обществени места. Излезеш ли от къщи задължително трябва да си с маска. Какъв, как,
Какъв контрол упражнявате за това хората? Дали носят маски, спазват ли се мерките? Кой следи за това? Ние сме в постоянен контакт с РЗИ, с общината, полицията също, нали, предупредили сме, връчили сме заповедта на РЗИ Бургас на всички заведения, магазини и така. Очакваме предписание тук на цеха, отделно предписание на РЗИ ще има. От днеска почваме тестване на служителите, работещите в големия цех в селото. Имаме голям цех с 600 души работници. Притеснени ли са хората за финал, да кажем? Хората са притеснени, но вече набираме кураж, ще се преборим с вируса, така че няма друг начин. Добре. Благодаря ви, колеги. Чухте, тук мерките наистина се затягат. Задължително е носенето на маски, както на закрити, така и на открити места. Също така заведенията на закрито затварят врати. Това е за сега. Благодаря ти, Давид. Надяваме се, че тези мерки, които в момента се взимат, ще бъдат с достатъчна ефективност, така че да не си говорим за повече такова разпространение в това населено място. Още по темата, само след секунди, кратко прекъсване. Какво е положението в градския транспорт във Варна? Сега и към София. Отново заселени проверки в градския транспорт. Спазват ли гражданите наредбата за носене на маски, предпазни шалове или шлемове в обществения транспорт? Повече ще научим сега от Стела Илиева, която е на една такава спирка на градския транспорт. Добро утро, Стела! Добро утро! Намираме се на спирка на градския транспорт в столичния квартал Орландовци. А тук до мен е Станислав Станков, който ще ни разкаже малко повече за това как протичат проверките, как реагират пътниците. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Проверките по редовността на пътниците в конкретния случай се извършва работа на място от нашите служители, които продават карти за еднократно пътуване на стойност 1 лев и 60 стотинки съвместно с полицейски служители. Проверката е основно за това дали се спазват изискванията за носене на предпазни маски. Да, предпазни средства в превозните средства на масовия градски транспорт. В момента... Колко е екипа работят в столицата? Достатъчен брой екипи имаме, които работят на територията на столицата, с цел да обхванем максимално голям брой превозни средства, които се движат в различните райони на град София. Колко са глобените пътници до сега? До момента, от началото на поставяне на факта да се носят предпазни средства от 23 юни тази година, до момента са съставени от органите на полицията, които имат правомощия да извършват тази дейност, над 70 акта за установени административни нарушения, над 140 протокола за полицейско предупреждение и над 30 полицейски разпореждания съгласно закона за МВР. Тоест може някои от пътниците да се разминат само с предупреждение за глоба? Законът дава оперативна самостоятелност на полицейските служители, които, пак повтарям, са лицата, които имат право да налагат санкции и полицейски предупреждения съгласно закона за МВР и съгласно закона за здравето. Добре, а в какъв размер са глобите? Доколкото имам информация, наказателното постановление, което се издава на основание съставени акт по закона за здравето, е на стойност 300 лева. Възнамерявате ли да сложите дезинфектанти в градския транспорт? Примерно в Италия прията такава практика.
по разпореждане на Центъра за градска мобилност и на ръководствата на съответните транспортни дружества на територията на София, на първи и на последни спирки ежедневно се извършва дезинфекция по съответния ред на всички превозни средства, които се движат на територията на столичния град. А какви са сроковете за плащания, ако в момента бъдем губени? Има ли някаква давност? Може ли да се обжалва? Актовете, които се съставят на основание Закона за здравето, както казах, се съставят от полицейските служители. Вече процедурата по административно-наказателно производство е визирана в Закона за административните нарушения и наказания, така че там е обяснено какво може да направи гражданин, на който е съставен акт и така. Тоест, може ли, не може? Може, разбира се, всеки един акт може да се обжалва по съответния ред, както е написано в съответния закон. Има ли повече нарушители спрямо предходните месеци? Какво ви прави впечатление? Прави впечатление това, че вече достатъчно месеци минаха, откакто са вменени в съответните заповеди задълженията, нали, на всички пътници, които ползват услугата градски транспорт, и тенденцията е за повече дисциплинираност от страна на гражданите, които ползват превозните средства на масовия градски транспорт. Добре. Сега в момента може да видим, само ще помоля оператора да се обърне. В момента идва автобус, в който може да покажем как всъщност протича една проверка. Ако може да се качим. Както виждате, в момента аз поне лично не виждам някой да е без маска. Както виждате, в момента контролите от градския транспорт проверяват пътниците не само за маски, но и за билети. Протича съвсем нормално. Здравейте, мога. Да, в затворени пространства съм за. В затворени пространства... Вие имате ли някакви притеснения, примерно, че може да се заразите дори когато не сте без маска? Ами, според мен, в крайна сметка, в един момент всеки ще трябва да бъде заразен и преминал, как да кажа, тази зараза, за да преодолеем. Трябва всеки да здобие по някакъв начин имунитет. Добре, благодаря ви много. Както разбрахте, глобите са от 300 до 1000 лева. А в община Бургас от днес започват засилени проверки също в автобусите. Започва и дезинфекция на детски площадки, автобусни спирки и на самите автобуси. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Стела. Видяхте наживо една проверка в столичния градски транспорт. В крайна сметка ще има и глобени, очевидно, въпреки че в този автобус, който спряхме, нямаше такива случаи. Всички бяха с маски. А знаете, днес е и пресконференцията на Националния оперативен щаб. БНТ ще ви я предаде наживо от 10 часа. Важни въпроси и отговори очакваме да получим от нея. Но продължаваме с коментарите и в нашето студио. Всичко, което видяхме и в градския транспорт, е и мнението, което току-що и нашата репортерка Стела взе от жената в автобуса. Това ще коментираме сега с академика Богдан Петрунов, имунолог, алерголог и бивш директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Благодаря! Да се възползвам от това, което и заедно изгледахме преди малко. Защо хората не бяха убедени в това, че трябва да носят маски? Та се налага сега отново да говорим за глоби и насилствено такова налагане. Аз мисля, че за това допринесеха много противоречивите послания, които отправяха не само хора, които са далеч от медицината, но и с нашите колеги. За съжаление и до сега продължава това нещо, спор дали да носим или да не носим маските. Вашето мнение? Аз мисля, че категорично, това вече е установено, то е доказано, продължение дългогодишен опит, не само с този няколко месечен опит с коронавирус, че маските предпазват от разпространението на съответните вируси или бактерии. Те имат голямо значение. Те са един механически щит за разпространението на инфекцията, за капковите инфекции, какъвто е случай с коронавирусната. Разбира се, вируса той ще преминава, но вируса не плува във въздуха.
той винаги се намира в органична някаква материя, каквато е обикновено, това са нашите пръски, нашите слюнки, значи това и този биологичен материал, който ние изхвърляме, когато говориме, пееме, го викаме. Това нещо маските го спират и то значително го спират, т.е. не дават възможност организма да бъде натоварен с по-голямо количество от вируса. И аз винаги давам пример, ако ние без маска ще получим 10 единици вирус, когато разговаряме или сме вънка на улицата, или сме в затворено пространство, с маски ние ще получим 2 единици вирус. Т.е. много по-малко вирусно натоварване ще имаме. Да, но това, което пък видяхме в ситуацията във Варна, сигурна съм, че такава е в София с препълнените автобуси. Когато човек е толкова близо до съседа си, буквално са натъпкани в някои автобуси сутринта, маската може ли да ни помогне? Пак ще помогне значително, ако в сравнение с случаите, когато сте без маска. Няма никакво съмнение, че това претъпване на автобусите и поставяне на хората един до друг ще увеличи риска от разпространението на инфекцията. Това е ясно. Но въпреки това, пак маската ще помогне в това отношение и няма да даде възможност това голямо количество вирусен товар да проникне в човешки организъм. Това, което каза сега жената в градския транспорт, подкрепяте ли го? Вярно ли е така, Елен, че всички ще трябва да минем през този вирус? Вярно ли е? Сега, това е полувярно, ако мога да кажа. Това, което е добре известно, че не по-малко от 70-80 на 100 от човешката популация цялата трябва да бъде инфектирана, за да може вируса постепенно да угасне. Поне 50 на 100 трябва да има хора, които са инфектирани и които са създали някакъв, казвам, имунитет, защото вече е ясно, че този популационен имунитет, за който говорим, той всъщност не е някакво чудо и той не може да ни спаси категорично. Колко траен е той? Той е много, може да бъде много кратък, от няколко месеца до една до две години. А вече прекарал веднъж вируса, означава ли, че дори втори път да се заразиш, по-лесно ще премине? Определено ще бъде така. Да, дори при мутирания вирус, той мутиран, но не целия, мутиран е част от него и още организма спомен от първия, той е създаден някакъв имунитет и в никакъв случай няма да преболедувате така тежко. Това няма никакво съмнение. А безсимптомно прекаралите вируса създават ли достатъчен имунитет? Имат ли достатъчно антитела? Има ли разлика с това да прекараш се безсимптомно и с някакви симптоми? Това е основен въпрос, всъщност, който се така дискутира и обсъжда днес, но очевидно е, че имунитетът, който се създава от прекараните, не е висок. Ние установяваме антитела в не повече от 5 до 10%. В редки случаи има проучвания в Индия, например, че до 30% от инфектираните са създали антитела. Плюс това, ние знаем дали не знаем тези антитела са вирус неутрализиращи, което е основното. Може да имаме антитела от ИГГ, които са факт и няма съмнение за тях, че се образуват, но дали са вирус неутрализиращи, това е вече един много сложен и бъдещ въпрос, който трябва да се докаже категорично. Така че в никакъв случай не може да приемеме, че популационният имунитет, който се създава, категорично ще реши въпроса. Тук обязателно трябва да се намеси ваксината, ако тя дойде, каквато трябва да бъде истинска ваксина, която да помогне този процес на стимулиране на имунитета за образуване на антитела и на клетъчни клетки, които да се борят с инфекцията. Казвате ваксина, тя по подобие на грипната ли ще действа? Всеки сезон ще трябва да се превакцинираме. Ще се прави ли някаква различна ваксина спрямо щамовете, които в момента циркулират? Да, това още не е изяснено и ще бъде спекулация да се говори. Единственото, което може да се каже, че тези ваксини, които дестина ваксини, които в момента се намират в трета фаза на проучване в целия свят, в Щатите, Европа, Русия, Китай, те са разработени на принципа на съществуващия вирус, ако мога да кажа. Но ние знаем, че вируса мутира. И то мутира не така мощно, както грипния вирус, много по-бавно, много по-спокойно, но независимо от това, може би ще се наложи в бъдеще, когато се създаде тази ваксина, истинска, добра ваксина, нали, тогава да се налага да се прави всеки сезон или всеки 2-3 години да се прави. Това е трудно да се каже. Ще бъде спекулация да се говори. Като казвате, че вируса мутира, един от основните въпроси, които и с вас сме дискутирали тук е как ще се държи COVID-19 спрямо грипа и когато има грипна епидемия в страната ни. Да. Въпрос на спекулация е най-вероятно, но може ли грипа така да повлияе на вируса, че наистина го направи по-опасен? Ако човек се зарази едновременно. Да, възможно е. Възможно е да се получи такава интерференция.
конференция. Ние не го знаеме това. Също ще бъде просто така приказка, да се казва, без сериозни научни доказателства. Аз затова винаги казвам, когато говорим, трябва да говорим само с данни, с истинска информация. А кога се очаква да има такова съвпадение на двата вируса в наша страна? Сега говорим, че ще дойде грипа, но грипа кога реално ще дойде? Ами това също не може да кажем точно, но обикновено това става след ноември, декември, януари даже. Ние тази година преживахме в февруари-март втора грипна вълна с Б-вирусната инфекция. Тъй, че аз мисля края на годината, декември, януари, там ще бъде пика на грипната инфекция, както всяка година обикновено става. И тогава ще бъде най-големия стрес-тест и за системата. Най-големият, да, тогава ще бъде наистина едно грамално предизвикателство за моите колеги и особено за общо практикуващите лекари, които се срещат на първа линия и те ще бъдат най-тежко натоварени. За тях ще бъде въпроса как да разграничат коронавируса от грипния вирус. Как? Може ли да се разграничи само с симптоми? Само с симптоми много трудно. Много се припокрива с симптомите. Знаеме това, нали, че грипа започва обикновено остро, рязко, с висока температура, с болки с мускулите, отпаднало, с болки в гърлото, с болки в очите. Но това не може да бъде категоричен, така, как да кажа, клиничен симптом, клиничен симптомокомплекс. Докато коронавирус започва по-бавно, по-постепенно, много тежко, пак с температура, пак с кашлица и най-важното засягане на дихателната система, затруднено дишане, което е основният симптом при коронавируса, болки в гърлото. Нали, това са прояви, които постепенно се засилват. Загуба на обонянието, загуба на чувството за вкус. Нали? Тоест, това са все прояви, които постепенно се развиват. И при коронавируса, въпреки че се припокриват много симптомите, това ще бъде показатели, които ще могат да ориентират до известна степен нашите колеги клиницистите. Във връзка с това искам тук да кажа, че ние много ще разчитаме на лабораторните методи. Вече има методи разработени за диагностика на коронавируса, които дават много добри резултати, сравнително добри резултати. И даже има тест разработен, който ще даде едновременно, ще може да прави диагностика и на грипния, и на коронавируса. Тези тестове, предполагам, че скоро ще дойдат и в България. Не мога да кажа. Доцент Ангел Кунчев вчера в нашото студио потвърди за тези тестове, да, че съвсем скоро ще бъдат. Това ще бъде много добре. Да, това ще бъде много добре, ще улести много практикуващите лекари, ако достигнат до тях и те имат възможност да ги използват. Да. Тук искам да спомена за нещо, което мисля, че е ново, което се съобщи преди още няколко дни. Японските изследователи са разработили един нов тест въз основа на едно специфичен белтък в човешки организъм, така наречен на CCL17. Това е един особен белтък, който мощно стимулира клетките естествени убийци, така natural killer cells, т.е. клетките, които имат най-голямо значение за естествения, на вродения имунитет, които се справят с бактерии и с вируси. И тяхната активация е изключително важна, защото те се борят най-активно с коронавируса, включително, разбира се. Те са установили, че когато нивото на този белтък е под 100 пикограма, задължително се очаква развитие на тежка клинична картина в болните. И тези болни трябва да бъдат насочени за болнично лечение. Ако нивото на този белтък е над тази цифра, тогава предпочита те да останат на лечение в къщи. Това е много важно, защото ще даде възможност един прост тест сравнително да отграничи тези болни, които са подходящи за болнично лечение, обязателно, а тези, които се могат да останат вкъщи на домашно лечение. Но така или иначе казвате тестове, не може само с един преглед или само пък телефонно обаждане на личния лекар и изгоряване на симптоми да се не. Каже. Това ще може само една ориентация да бъде, но в никакъв случай не може да се постави сериозна диагноза. Академик Петрунов, важен въпрос, който задава постоянно и нашите зрители е... кой вирус е по-опасен? Грипа или COVID-19? Кой е по-смъртоносен? Ами, ние видяхме досега, че всъщност коронавируса се оказа по-опасен. Най-общо, това, което вече е установено категорично, от всички заразени, т.е. с положителен PCR тест, обикновено 20% развиват клинична картина и е необходимо да бъдат на болнично лечение. Не тежко, нали, но 20% от тях. 10% ще се нуждаят от интензивно лечение, т.е. лечение в интензивни отделения, което предполага даване на кислород, което предполага много сериозни специфични грижи. И за съжаление от 2,5 до
3-4% от тях ще загубят живота си. Да, но въпросът е в това, защо грипа също има смъртоносни случаи. О, има, разбира се. Той също е смъртоносен, да. Защо не са се взимали до сега такива мерки спрямо грипа, каквито виждаме сега спрямо COVID-19? Защото грипа нямаше такава мощна инфекциозност, той не се разпространяваше по този начин и не заразяваше такава огромно количество хора. И смъртни случаи не бяха в никакъв случай толкова много. Вие виждате, ние вече свикнахме по 10, по 12 случаи починали на ден. Ние, а защо казвам, ние просто привикваме да живеем в тази ситуация с по 200-300 заразени всеки ден, с 10-12 починали. Да, затова казах, че цялата тази статистика очакваме някакъв анализ и в днешния ден и разбира се в следващите от Националния превентивен щаб. В тази връзка на финала на нашия разговор, продължава ли разпространението на коронавируса COVID-19 да е дифузно в нашата страна? Или има и клъстерно, т.е. някакви огнища? Основно е клъстерно за момента. Вие виждате тези домове за възрастни хора, които са едно много, не само в България, в целия свят, те са едно от местата, които най-често са обект на инфекцията. Така че и в България такова клъстерно разпространение има и аз не виждам необходимост от някакви особени мерки в това отношение повече да се вземат. А училищата, защо се фокусирам върху училищата? И другия ваш въпрос. Видяхме им пример от едно село Зайчар. Трябва ли цели населени места да се изолират в момента? Аз мисля, че за момента това не е необходимо. И това няма да даде някакъв особен резултат. Ако ние продължаваме там, да не спазваме... Там в чужбина се прави това, тази прави изолация. Прави се. Ето, в Мадрид го направиха сега в момента. Това е така. Но ние, ако спазваме тези елементарни мерки, които са до сега съществуват и които са ни предложени от Министерството на здравеопазването, носенето на маски, избегването на контакти, лична хигиена висока, редовно виене на ръцете и с използването на тези санитарни кърпички с спирт, аз мисля, че ние много повече ще постигнем, отколкото ограничаването на градовете и затварянето на градовете и създаването на едно напрежение и дори една паника. Да, аз ви питам в сравнение с Европа, защото там мерките се затягат, като че ли тук по-скоро сме по-либерални. Много точно го казвате. Ние сме по-либерални и за съжаление и въпреки това пак не се спазват мерките, което е много, за съжаление, много чудо. А за училищата, ако там се спазват, а навън не се спазват, какъв е смисъл тогава? Това е много точно го казвате. Аз имах възможност да запозная в училищата и трябва да кажа, че просто съм възхитен от усилията, които положиха директори и учители в различните места. Маски, ред вътре, инфекция. В минута, когато излязат учениците от училище, слагат маската, слагат си я в джоба, после да викат, да се прикършат, да приказват един срещу друг. Това е тъжната картина. И тук специално искам да обърна внимание ролята на родителите. Родителите трябва да се намесят с личното си поведение, с постоянен контрол върху децата, да разберат, че това просто не е шега и че хората умират. Това е истината. Благодаря ви много за отново този разговор, за всички неща, които казахте на нашите зрители. В крайна сметка пандемията и в световен мащаб продължава, затова и продължаваме и ние да ви търсим наистина експертната гледна точка в този един момент. И експертното говорене е много важно. Малко по-късно в нашето предаване и една друга гледна точка, тази насочена към пушачите и как коронавируса се отразява на тях, също ще говорим. Сега обаче се прехвърляме в Пловдив. Там с един важен въпрос, а именно има ли опасност десетки студенти, които са настанени да живеят на общежитие, да останат без осигурен покрив. Очаква се всеки момент в две от сградите, които се използват, да започне спешен ремонт. Причината. Отпуснатите от държавата средства трябва да бъдат усвоени до края на годината. А това автоматично означава, че студентите в тях трябва да освободят помещенията. Повече сега от Нели Ангелова. Добро утро. Добро утро. Действително, тези ремонти се чакат от дълги години наред. Даже и по време на нашето включване ще видите архивни кадри от сградата, която се намира зад мен. Това е един от двата блока, които са предвидени за обновяване. Зад мен е Марица 3, а другият блок е Чайка 2. Марица 3 вече е затворена. А сега, повече за проблема и за притесненията ще чуем от самите тях и от председателя на студентския съвет на Пловдивски университет Паисий Хилендарски, Светослав Енчев. Здравейте! Какви са основните притеснения? Добро утро на вас и на всички ваши зрители. Основните притеснения в момента са, нека да започна от там, че ние студентите в България сме свикнали да не искаме много, да искаме нормални условия. Свикнахме с всички лоши условия в цяла България. Не говоря само за Пловдив, говоря за цялата студентска общественост в България. Свикнахме с лоши условия в общежитията, обаче някак да свикнем с липсата на места. Поради създавата се изварена обстановка и пандемията, в момента имаме доста хора, които кандидатстват за общежитие, поради, знаете, липсата на финанси. Хората вече половината нямат работа, студенти също. Поради този факт в момента доста хора кандидатстват за общежитие, защото е по-достъпно. Квартирите са вече на доста
доста по-висока цена от нормалния бюджет и ние срещаме една спънка в това. Все повече хора, студенти се обръщат към нас и ние трябва да им намерим къде да пребиват като общежития. Този проблем не е от сега, обаче сега вече е доста по-голям заради самата пандемия, която казах, и се изправяме пред една трудност в момента, като се затварят общежития за ремонтите, които се отпуснаха пари. В момента не мисля, че е най-точното време да се затварят тия блокове, защото всеки един покрив за нас е студент. В този ред на мисли искам да ви кажа, че все пак имахме настанени студенти в блок 3 на Марица. Благодаря на ръководството на Университет по хранителни технологии, че направиха така, че намериха места да преместят тези наши студенти. И единственото ми искане е евентуално да се преразгледа ремонтната дейност на този блок, за да може да настаним студенти. И евентуално в по-нормално време да се направят нужните ремонти на блока. Има ли вече студенти, които е трябвало да излезат на свободния пазар за квартири? До момента ни предвиждахме нещо такова, че ще се затворят блокове за ремонт. На първо класиране сме приели всички студенти. Всички студенти са настанени. В момента тече второ класиране, имаме останали места, но имаме много голям наплив, както ви казах, за студенти. Ние трябва да се погрижим за тези студенти, защото това са бъдещето на България и да не забравяме настоящето. Трябва да задържим младите хора, да се обучават в България, да станат професионалисти във всяка една област и тази държава да расте нагоре, да не отиваме надолу. Нека да включим и двама от студентите, които всъщност са били настанени тук в началото на академичната година в Марица 3, а след това трябвало да бъдат преместени. Осигурено им е място в съседната сграда Марица 5, така известна. Какъв е вашият случай? Моят случай следният. Бях настанен тук в Марица 3. След това, след като отидох, разбрах, че вече е затворен този блок. И трябваше да бъда преместен в Марица 5. След малко перипетие вече бях преместен в Марица 5. Марица 5 е по-приемливо за живеене, но също така условията не са благоприятни за живеене. Условията са лоши и умолявам Министерството на образованието да отпусне финанси към Пловдивския университет да си построим собствен така пансион, в който да имаме наши студенти и да ни остават на улица, защото има много познати, които пътуват от много километри, за да дойдат на лекции. Даже са вече и пред отказване от университета, заради точно тая причина, че няма къде да бъдат настанени да живеят. Вие имате ли колеги, които е нямало как да им бъде намерено място и трябва да прекъснат образованието си или пък в същия случай да пътуват отдалеч, а пък и в утежнената ситуация с затварянето на сградите? Добро утро от мен. Да, имам точно приятели, с които те им бяха за квартиранти миналата година в Марица 3. Те в момента пътуват с кола, защото няма къде да бъдат настанени. Те чакаха второ класиране, но както каза Светослав, за второ класиране има голям наплив, а няма къде да бъдат настанени студентите. И хора наистина са принудени или да пътуват всеки ден, или да търсят квартири. Но дори да търсят квартири, в Пловдив вече не са останали квартири, защото квартири се търсят много по-рано и вече пазара е зает. Или, както каза колегата ми Стоян, да се откажат, което не е вариант, защото Министерството и като цяло България трябва да държи на студентите си и постоянно говори как искаме да ги задържим, а пък хората бягат и ние не предлагаме нищо. Тоест, Министерството не предлага нищо за това. И аз бих помолил наистина да бъдат отпуснати пари. Има вече 4 изградени блока, могат да бъдат направени още, за да може да бъдат стопанисвани, да има повече място за студентите в ПЕУ. Включваме и първокурсници. Вие нямате предишен опит от всъщност условията, които и показахме сега в нашия ефир. Как изглежда вашата стая? Добро утро от мен. Да, нямам предишен опит. Стаята как изглежда? Според мен, на първо мнение, когато влязох, беше, нали, вау, каква е тази стая, нали, кофтия за живеене вътре. И влязоха две момичета, които ми казаха, ти си в толкова голяма и хубава стая, нали, има стаи, в които има муха и са ужасни за живот. И аз бях като, добре, значи трябва да съм по-ласкан, че съм в такава стая.
Чувал съм какви ли неща за Марица 3, че баните и туалетните са общи, не е ужасно. Да, всъщност това е една от причините всъщност тази сграда да се нуждае от толкова спешен ремонт. Трябва да допълна на финала на нашето включване. Да, тук виждаме късметлии, които наистина имат покрит над главата си, но ситуацията с местата в общежитията в Пловдив наистина е доста сложна. През вчерашния ден се опитахме да осигурим и събеседник от ръководствата на висшите учебни заведения, които всъщност са свързани, защото те не са само от Пловдивския университет. Но за сега официален коментар от тях нямаме. Имаме обаче информация, че на 8 октомври в Пловдив има среща на градската комисия за общежитията, в която всъщност ще бъде повдигната и темата за тези ремонти и въобще за местата в общежитията. Имаме и още един официален коментар. Той е от Даниел Парушев, председател на Националното представителство на студентските съвети. Той всъщност внася разяснението, че университетите, които трябва да получат финансиране за ремонт на общежитие, трябва единствено да проведат процедурата по обществените поръчки до 23 декември, а самите ремонти се очаква да стартират през следващата година. Благодаря ти, Нели, дано това се случи, защото наистина един стар проблем, който се прехвърля от година на година и някак си студентите свикнаха да живеят в такива условия. Първи доклад за върховенството на закона. Съдебната система, корупцията и свободата на медиите – основните теми, които са засегнати в документа. Документ, който у нас управляващи и опозиция прочетоха по различен начин. Та каква оценка дава Европа на България? Как страната ни се вижда от Брюксел? За това ще говорим в следващите минути с евродепутатите Андрей Новаков, евродепутат от ГЕРБ НП и Елена Йончева, евродепутат от БСП ПЕС. Добро утро и на двама ви. Обективен и положителен или показва пълната деградация на законодателния процес? Кое е вярно, господин Новаков? За начално разговор да кажем, че това не е доклад да, за България. Това е доклад на Европейския съюз за всички държави, в който има глава за България. Има нюанс, нали? От една страна аз няма да изпадна във възторг и да кажа, че докладът е невероятен. Той е обективен и има немалко положителни констатации вътре. И точно заради това ще се противопоставя енергично на всяко твърдение, че той е катастрофален и представя като пълен отпадък в България. Това просто не е истина. В много от констатациите се подчертава, дори тези, които са за проблеми, които все още се решават, че въпреки това реформи са започнати, въпреки това пътя към тяхното решаване е започнат. Да, може би се правят незадоволителни крачки, но посоката е вярна. Някои от констатациите, в които се говори за напредък в България, са, например, за това, че имуществото на всички политици и на хора, заемащи висши държавни длъжности, вече е абсолютно публичен за всеки човек, който може да влезе да го провери и че има установен механизъм за хващане на конфликт на интереси, заради който много хора са загубили политическите си кариери и са приключили с основание занимаване с обществена дейност. Госпожо Йончева, разбира се, има критики, те са насочени най-вече към съдебната власт. Имаше период, в който изпълнителната власт можеше да се меси в съдебната, но това беше преди 89-та. Госпожо Йончева, вашия прочит какъв е? Моя прочит какъв е на този доклад, трябва да кажа. Да, благодаря ви. Трябва да кажа, че това е един изключително добър доклад за България. Защо е добър? Защото той е обективен. Той показва къде се намира България, каква е болестта на България. От тук нататък ще започне нейното лечение, което, разбира се, ще стартира с оставката на това правителство и на господин Борисов. Това е много добър доклад за България, защото досега Европа, Европейската комисия, Европейския парламент като че ли не виждаше големите проблеми в България. Този доклад показва, че България не се развива по демократичен път. И това е абсолютно безспорно, въпреки брюкселската лексика, дипломатичния език, който се използва в този документ. В доклада се казва, че законодателството е под заплаха в България, че законодателството законите се променят много лесно, че те се модифицират непрекъснато в нечи интереси. Ние това отдавна го знаеме. Ние знаеме как мнозинството в българския парламент след СМС от господин Борисов променя своето решение, което противоречи на предишното им решение. Ние знаеме по какъв начин се подценява ролята на парламента, а това е
пътя, който извежда всяка една държава извън демократичния път. По същия начин имаме много обективен прочит за медиите, пак казано в дипломатичен език. Нека да вървим едно по едно и да четем, че медиите в България основно са проправителствени. Виждаме в този доклад и докато сме на съдебната тема, нека да изчерпаме тази тема. По отношение на правосъдната реформа се казва, че България е предприела стъпки в тази посока, но остават и предизвикателства. И се посочва, например, отчетността на главния прокурор. Това ли е основният проблем и как той трябва да бъде решен, господин Новаков? Първо да започнем с това, че и аз разбирам малко от дипломатичния език тук в Брюксел и не мога да се съглася с част от констатациите, които направи госпожа Йончева от една страна. От друга, факт е, че критики са отправени към съдебната власт, включително към отчетността на главния прокурор. Те минават обаче през промяна в Конституцията. Тези промени в Конституцията, които ГЕРБ инициира, не бяха подкрепени от никой от опозицията, които в момента твърдят, че те се борят за същото нещо. Имаха възможност да го направят само преди няколко седмици, но предложението за промяна в Конституцията беше внесено само от управляващата коалиция. С което потвърждаваме ангажимента си, че промени са необходими, но то минават само от там. Само от там може да бъде променено това. В конституционния режим, в който работи главният прокурор и съдебната власт. Само през промяна на Конституцията, която колегите от опозицията в България не подкрепих. А как в този проект, който вие предложихте, например, главният прокурор може да бъде разследван от друг прокурор? Тогава, когато започнат промени в Конституцията, можеш да направиш всичко, което пожелаеш в Народното събрание, така че да регулираш неговата работа, както намериш за добре. Това, което направи ГЕРБ, е да инициира тези разговори, да отвори темата, така че да се чуят всякакви мнения от всички политически групи, че и от обществеността включително, така че да се предложи работещ механизъм. Прекалено много власт ли има главния прокурор, госпожо Йончева, в нашата страна? Проблемът с Конституцията не е, че имаме необходимост от нова Конституция, а че сегашната Конституция не се спазва. Няма разделение на властите, няма свободи медии. И както вече казах, и в този доклад, който вчера излезе, и той ще бъде вече на редовна база, няма законодателна сигурност. Какво означава няма законодателна сигурност за една държава? И това означава, че има еднолична власт, че има задкулисие и по този начин се управлява България. Това се вижда, вече се изговаря от Европейската комисия. И следващата седмица ще има дискусия в пленарна зала, вероятно на 5 октомври, за състоянието на върховенството на закона в България. И в момента работя за резолюция. Резолюция, в която вече няма да се казват нещата толкова дипломатично, а много по-директно. И мисля, че след тази резолюция ще стане ясно вече, че България и човека, който води България, това правителство и господин Борисов, извеждат пътя на България извън Европа на практика, защото Европа, върховенството на закона е основата, на която функционира Европейския съюз, демократична Европа, а при нас това няма. Госпожо Йончева, спомнете тази резолюция, с какво очаквате тя да бъде различна от доклада? Аз не очаквам, тъй като работя по тази резолюция. Тази резолюция ще бъде много по-конкретна. Ще се посочват конкретните проблеми в България с конкретни факти, така че тя ще бъде още по-конкретна. Резолюцията е дипломатична и, извинявайте, докладът е дипломатичен и според мене слабостта на този доклад е, че не дава конкретни препоръки. Показани са основните проблеми, от които става ясно, че България е извън вече демократичния път. И от тук нататък трябва да се вземат конкретни мерки. Тези мерки вече се говори за тях. Знаете, че има консенсус между различните политически групи в Европейския парламент, върховенството на закона да се обвърже с средствата, които се дават за всяка една държава членка. Така че от тук нататък начинът, по който функционираше последните 10 години в България, вече ще дойде краят, независимо кога господин Борисов ще си отиде от власт. Господин Новаков, ще зависи ли разпределението на еврофондовете, да, а да не дойде следващия Борисов? Доклади за върховенството на закона? Първо, великолепно е, че поставяме този доклад в по-голямата картинка за това, което се случва в България. И да, аз го приемам, че оценка за това, което се случва през последните 10 години, вероятно за това на 14 места в доклада се говори за прогрес и за задоволителен напредък, от една страна. От друга, аз не допускам, че има колега в българин, особено в този парламент, който да не чете този доклад и всички останали доклади, включително тези ОЛАФ, например, където се говори, че разследвания в България е за едва 0,3% от всички плащания, които Европейския съюз прави в страната. Например, в Германия е 0,4%.
Радвам се, че в същия този доклад пише, че процента грешки в страната ни в работата с европейски пари е, например, 1,7%, докато средното в Европейския съюз е почти 2%. Това са важните числа. Това показва истинското състояние в страната ни, защото това не са само мои думи, това не са думи, изречени в политическа обстановка, в една или друга резолюция. Това са експерти от ОЛАФ или Европейската сметна палата. За мен това е важно, това е важно да чуят и хората. Тоест, ще зависят от тук нататък евросредствата. Часова среща с... Аз съм за това върховенството на закона да бъде обвързано с отпускането на европейски средства, защото нямаме от какво да се тревожим. И един път завинаги трябва да скъсаме с това реноме. Това става само и единствено тогава, когато покажем, че в страната ни няма проблем с управляване на европейски средства. Аз го знам, защото работя в комисията по контрол на бюджета и виждам числата. Има далеч по-лоши случаи от някои изнесени в България, а общо... Нашата страна е далеч под средното за Европейския съюз, когато говорим за злоупотреби. Това са фактите. Госпожо Йончева, имахте коментар. Да, исках да кажа за... Ние сме отличници, когато трябва да се отчитаме на хартия. И при нас всичко е наред. Когато обаче опрем до реалните факти, нещата са други. И Европа вече това го признава. Тя го знаеше, но вече го признава. Аз имах преди няколко месеца едночасова среща с директора на ОЛАФ. Той е наясно с състоянието в България. Просто ние трябва в България да бъдем проактивни, за да може и тука да започнат тези проверки. Но госпожо Йончева, не очакваме ли твърде много от Брюксел, от различните институции? Не можем тук да си решим проблемите и ги изнасяме в Европа и очакваме те да ни покажат пътя ли? Ние сме част от Европейския съюз, това е нашето семейство. И ние, разбира се, те трябва да ни помогнат. Но ние сами трябва да си помогнем, защото ако не го направим, никой тук няма нищо да направи за нас. И затова тези протестите в България действително бяха много полезни, за да ни обърна внимание. Те видяха, че ние имаме силата, имаме куража да се борим. Това е изключително важно. И аз ви казах за ОЛАФ. Пътищата в България. Всичко е перфектно с европейските средства, които се дават за пътищата в България. На следващата година знаете какво се случва с голяма част от тях. Започва ремонт след ремонт. Говорих с директора на ОЛАФ за тази ситуация. Той казва, трябват ни конкретни документи, трябва да направите проверка. Обясних, че исках такава проверка от АПИ, но ни беше отказана проверка, която да се направи в европейски лаборатории. Виждам, че никой не води тази битка в момента в България. Защо? Огромните корупционни схеми в България са от големите инфраструктурни проекти. И пътищата е една част от тези инфраструктурни проекти. По-голямата част. Господин Новаков... Така че давам ви пример. Да, по докладите сме отличници, на практика обаче не сме. И ако се направи една такава проверка, действително и ние инициираме, защото от нас зависи, тогава и ще ни помогнат от тук. Но доскоро мислихме, господин Новаков, че като че или няма да имаме повече доклади, а това сега продължава. ОЛАФ 7 пъти до сега е проверявал България през последната година, 5 от които са затворени вече. 7 проверки имало на ОЛАФ в България, 5 са приключили вече. По документи, вие сте прав, господин Новаков. Така че аз мисля да се опрем на фактите и в този случай. И когато говорим за помощ, трябва да кажем, че българските институции, поне от гледна точка на това, са абсолютно достъпни за това. Всяка една европейска да ги проверява. И това се случва постоянно. Дори се случва повече, отколкото в някои други държави членки. И това е добре. Нещо повече. Протестите в България показаха точно това. Ако нямаше свобода, ако нямаше основна гаранция за това, че можеш да си изразиш свободно мнението, нямаше 3 месеца всеки, който реши да излезе на площада и си заяви мнението. И това е най-нормалното нещо. И тук съм съгласен, че те са полезни. Те са полезни, защото показват, че България не може да бъде пращана в третия свят с каквато и да била резолюция, а всеки, който реши, може да излезе и да си заяви мнението и да го направи съвсем свободно, без никой да го преследва за това. И това се вижда всеки ден по всички медии, които може да гледат. Като казвате медии, това също беше засегнато, е засегнато в доклада. Медийните собственици ли са проблеми и тяхното знание и незнание, или това ли е основният проблем? Основният проблем на медиите е тяхната политическа и икономическа зависимост. И не случайно в този доклад се казва, че повечето медии са проправителствени, защото всъщност те са на хранилка от съответното правителство. Много европейски средства, които стигат до медиите, минават през правителството. Аз направих това предложение на заместник-председател на Европейската комисия, госпожа Юрова, и тя обеща, каза, че това е разумно предложение и ще влезе като законодателна мярка средствата от Европа за българските медии да
не минават през правителство, независимо кое правителство дойде на власт. Защото всяко правителство, вероятно, след Борисов даже, може да бъде изкушено по този начин да се опитва да опитомява медиите. Така че ние от това 111-то място, ако слезе на 110-то, не е достатъчно. Преди 10, малко повече от 10 години, ние бяхме на едно място с Франция по свобода на медиите, според Репортери без граници. За 10 години има невероятна пропадане. Има невероятна разлика и това е шокиращо, защото тук в Европейския парламент, и аз това го казвам вече повече от 10 месеца, когато убит един журналист в Малта, в Словакия, това е огромна трагедия, разбира се, но когато се убива цяла журналистика, трябва също да се говори в Европейския парламент. И сега се говори. Сега се говори. Господин Новаков, България, вие подкрепяте ли тази инициатива журналистиката? Да няма, да не минават евросредствата през правителствата, а директно към медиите? Нека да допълним това, че тогава, когато се говори за посегателства върху журналисти в страната ни, има случаи, в които само в рамките на няколко дни и извършителите, и поръчителите са били установени и са подложени на съд, подложени са на съдебен процес, както се прави във всяка нормална държава. И слава Богу, че в нашата страна не се е стигало никога до зверствата, които са се случвали и съвсем наскоро в Малта и в Словакия. И аз не бих наредил страната ни до там. Да, може би трябва да се създаде механизъм, по който средствата, по които кандидатстват медии, включително тук в Брюксел или по европейски програми, да се представят по начин, по който хората по-лесно да разбират. Но и в момента всеки цент, който влиза в България, без значение дали е за пъти, дали е за публичност и визуализация по един проект, по който може да кандидатства една телевизия или един вестник, е абсолютно публичен. Няма как да използваш европейски средства в България без това да бъде оповестено. Нека ви дам един пример. България е една от малкото държави, в които има електронна система за следене на европейски средства, която се нарича ИСУН. И всеки един човек може да влезе да се регистрира и да види коя медия, по кой проект е кандидатства и колко пари е получила. Всеки един човек, без изключение. А с по-голяма гаранция за прозрачност от това, към момента не мога да се сета. Ако разширим обаче... Не е просто за прозрачност, ние говорим за това, че едно правителство не бива то да разпределя средствата към медиите, защото по този начин медиите стават зависими. И това е толкова очевидно, че мисля, че няма нужда и от особен дебат или от опониране по тази тема. Защото днес е ГЕРБ на власт, утре ще дойде някой друг и ние, журналистите, медиите, българските медии, трябва да имаме гаранции, че няма да бъде нашите материали, нашата работа, няма да зависи от благоволението на тези, които са на власт. Това да, е основно. Свободата на медиите е важна за обществото като цяло, така че тази битка би трябвало да бъде обща. Но като си говорим за доверието и за контрола, основен акцент и в този доклад е борбата с корупцията и липсата на доверието от страна на обществото към институциите. Споменава се, че има разследване за корумпирани представители по висшите етажи на властта, но все още няма присъди. До кога това от доклад на доклад ще бъде просто една констатация? Това ще бъде една констатация, докато този механизъм за връзката между върховенството на закона и разпределението на евросредствата не бъде обвързан. И затова е голямата битка. И в момента Европейския парламент иска да има яснота, гаранции, че това няма да бъде просто формално, само на думи, само като пожелание, а действително ще има механизъм, по който да се следи. Т.е. трябва да има морков и тояга и когато има нарушение на върховенството на закона, в каквато и да е област, тогава просто тези средства трябва да спират, за да се поправи съответната държава. Тоест, ние не говорим за спиране на парите, а за превантивна работа, така че да не бъдат спряни. Това ще бъде голямата работа, голямата мисия на следващото правителство, защото България ще бъде вече наблюдавана много обективно и ще има последствия, ако има нарушаване на закона. Господин Новаков, вашето мнение също и като каза госпожа Йончева, че ще бъде наблюдавана, не трябваше ли вече да не бъдем наблюдавани? Не ли очаквахме да отпаднат тези мониторинги, а те продължават? Имаше твърдение, в което се каза, че в България ще получи два доклада в момента. Един от старите, които беше заедно с Румъния и този новия. Очевидно е, че е само един. И той е само за, той е за целия Европейски съюз, който има глава за България. Това е от една страна. От друга, правилата, които се прилагат в България за върховенство на закона и за управление на европейски средства, са такива, каквито се прилагат и в Гърция, например, в Германия или в Франция. Те не са специални за България. От една страна. От друга, до голяма степен европейските средства се управляват от местната власт.
местна власт, в която е представен и БСП, и всяка друга партия, която е спечелила избори. Така че е много трудно можеш да докажеш, че правителството насочва едни финанси на едно или на друго място, след като кмет от всяка една партия може да кандидатства и не само може, ами го и прави. И как тогава да повярваме, че се манипулира от правителство, след като това се случва само в едни общини, в които не управлява БСП, пък в другите, в които управляват други, се случва. Така че всичко, което става, особено по отношение на европейските средства, е публично. И този дебат го показва. Няма как такова нещо да бъде прикрито. И слава Богу, защото това е единствения начин да помогнем за изчистване на името. Това оценка за работата на бившия правосъден министър ли е Данаил Кирилов? И изобщо НП какво казва по тези критики към България? Имаме минута до края на нашия разговор. НП все още не е обсъждал доклада, той излезе с нощи, така че не е имало време групата да го обсъжда, но този път разликата е, че не е България заедно с Румъния посочена като единствените специални, които имат нужда от преглед. Казва се, че това е ценност, която трябва да се спазва в целия Европейски съюз и затова всички държави в Европа са подложени на еднакъв механизъм, сред които и България. България вече няма нужда, и тук цитирам Европейската комисия от края на миналата година, да бъде подлагана под особен мониторинг, защото има някакви особени проблеми. Госпожо, това вече не е така. И за това нямаме такъв специален доклад. За това вече нямаме и такива констатации. Последните изречения просто като продължение на предишния ви въпрос. Сега вече има два механизма за наблюдение на България. Дълго време ГЕРБ казваше, че механизма за CVM е отпаднал. Това не е така. Още госпожа Юрова преди 4 месеца го каза. Вече има два доклада, което показва и какво е доверието към България. Но този последен доклад от вчера на Европейската комисия, в който и включва България, е много добър за България, защото той поставя епикризата. Той казва, да, България вече излиза от европейски демократичен път и трябва да се вземат мерки. Благодаря ви много за този коментар. В деня започва. Продължаваме само след секунди с още акценти. Продължаваме с една репортерска проверка отново по зрителски сигнал. 15% от кантарите по пазарите и тържищата в страната не отговарят на изискванията и търговците удрят в грамажа клиентите. Това показа и проверка на Държавната агенция по метрологичен и технически надзор. От агенцията ще правят внезапни проверки в цялата страна. За какво следят инспекторите, ще разберем сега от Боряна Черганова, която на пряката ни линия с още подробности. Здравей, Боряна! Добро утро, Хриси. Сигурна съм, че всеки един от нас се е сблъсквал с мисълта дали това, което си купуваме, е точно толкова като килограми и грамажи, колкото сме платили за него. Екипите на метрологичния надзор следят стриктно за това, спазват ли се нормите при меренето. Те правят ежегодни проверки. През последния месец такива проверки са правени в цялата страна. Подробностите ще ни каже Райна Цекова, директор на дирекция метрологичен надзор. Добро утро! Добро утро! През месец септември до момента са извършени проверки на 26 пазара и стокови борси в цялата страна. Проверени са 751 търговци за спазване на задълженията им по закона за измерването във връзка с използваните от тях везни. Какво показва проверката утре трябва в кантара? Ами, проверката показва, че от проверените 851 везни, 114 не съответстват на законовите изисквания, като 80 от тях, значи това е среден процент, 15% несъответстващи от общо инспектираните. Като тревожно е това, че 80 броя от несъответстващите везни не са преминали процедури по одобряването им за използване за търговски плащания. Ние се намираме пред един търговски обект за плодове и зеленчуци. Нека да проверим как се случва всъщност измерването на стоката, която те предлагат и дали кантарът им отчита. Вярно, това вие ще ни кажете. Влизаме в този търговски обект. Тук се продават, както казах, не само плодове и зеленчуци. Кантарът е в дъното. Това в рамките на нормата ли е?
Значи отдалече е видно, че кантара е поставен на видно място, така че клиента да може да вижда показанията на везната. В случая се използва електронна везна, която притежава функция тариране. Тоест, ако измерваните продукти се слагат в купа, както виждаме в момента, нали, масата на тази купа да бъде изваждана от общото количество на покупката. Виждаме тук какво показва кантара значи, в момента. Купувачът трябва да знае, че първо везната трябва да е поставена на място, видимо от него. Преди да започне измерването, показанието на везната трябва да е нула. Ето тук се вижда, че е нула. Една купа, поставена е купа, в която се слагат продуктите, които се измерват. Когато се вдигне купата, за да се поставят в нея продуктите, тук в лявата част е отразено масата на купата с знак минус. Тоест, ако случайно не е замерено, с едни 200 грама директно 230, потребителя вече се утря. Ако не е тарирана масата на купата, вече с едни 230 грама клиента е ощетен. Нека да направим едно измерване. Аз ще помоля хората, които работят тук в този търговски обект, да ми премерят орехи. Например, искам 200 грама орехи, ако е възможно. После трябва да погледна везната за удостоверяване с необходимите знаци и маркировки, дали отговаря на законовите изисквания, защото къде се проверява правила. Ами, ето вижте сега. Значи, тази везна е с оценено съответствие през 2020 година, което значи, че е разрешена за търговски цели. Ето е маркировката CM20. До година, през 2021 година, същата везна трябва да премине последваща проверка, която извършват структурите на Българския институт по метрология, за да се удостовери, че грешката, и с която измерва, отговаря на нормираната. Така, когато сега виждаме така проверка, се слагат едни сребристи стикерчета. Те обикновено са на видно място на везните, но тази, понеже още не е изтекла една година от оценка на съответствието и не е преминала такъв контрол, до година трябва да премине. Това са едни сребристи стикери, на които пише до кога е валидна проверката на везната. Какво се случва с тези кантари и тези везни, които първо не са на видно място, второ не използват такава електронна система, в която очевидно да ни удостовери реално какво е замерено, а се слагат едни тежести, които така могат да бъдат вариращи? Ами, на пазарите се използват различни видове везни. Едните са електронни и имат функция тариране за купи, другите са пак електронни, ценоизчисляващи. Също се срещат и везни на столни, двублюдни, казват се тип беранже, в които в едната купа се слага продукта, в другата се слагат теглилките до уравновесяване на езичетата на везната. И има трети вид везни, които се използват. Това са циферблатните везни с стрелки. На кои да вярваме? Какъв е вашия съвет значи, на края на това включение? Когато са преминали изискуемите процедури за одобряване на типа за търговски плащания, може да вярваме на всички везни, ако са преминали контрола, но естествено и по време на процеса на измерването трябва да наблюдаваме как ни се извършва измерването, защото с абсолютно отговаряща на законовите изисквания везна може да бъде манипулирано от недобросъвестен търговец с измерването, както ви показах с купата. Нали, ако тя не е тарирана, ще ни отчете и масата на купата и ще платим повече. Другия начин е, когато цената, единичната за килограм, е вкарана неправилно. Тогава, нали, може
масата на продукта да е вярна, но при неправилна цена, ето виждате тук, че е изписана единичната цена на продукта, могат да ни излъжат. Така че, уважаеми зрители, при всички положения гледайте много внимателно какво се слага на кантара, какво показват числата на този кантар. Дори и да нямате възможност да видите точно тези стикери, за които отговарят от Държавната агенция по метрологичен и технически надзор. Днес те ще правят масови и внезапни проверки по тържищата в София и в Пловдив. Проверките продължават страна, в цялата страна. Те са наистина внезапни. Глобите са от 100 до 300 лева, ако търговецът е едноличен. Не, ако е физическо лице, ако е едноличен търговец или юридическо лице, глобите са от 200 до 500 лева, а при повторни нарушения се удвоява санкцията. И само тук искам да благодаря на органите на МВР по места, които ни оказват съдействие при извършване на проверките, за да може да се легитимират лицата и да се съставят актове, като искам да кажа, че за извършените проверки до сега са съставени 103 акта и към юридически лица са предприети процедури към още 9 юридически лица за акта. Благодаря ви. Това е, уважаеми зрители, от тук. Благодаря ти, Боряна. Сега продължаваме с нещо любопитно, особено за нези от вас, които обичат историята. Приключи археологическия сезон в древния град Мисиони край Търговище. Археолозите професор Николай Овчаров и Стефан Иванов от Регионалния исторически музей в Търговище откриха епископски дворец от 6 век. Но повече за това ще ни разкаже сега Андрей Кючуков. Добро утро, Андрей. Добро утро. Ако трябва да продължа търговската тема от преди малко, намираме се до един град, който в древността преди повече от 1500 години е бил един значим търговски център в североизточна, защо не и северна България. Град Мисионис, който разкопките тук започват през 1962 година от професор Димитър Овчаров. Професор Николай Овчаров продължава тези разкопки и той е тук до нас, за да ни разкаже повече за този град, какво трябва да знаем ние за него. Доброто първо на портата на този велик град, античен и средновековен град. Нека да се пренесеме в епохата на Юстиниан Велики, епохата на човека, който създава света София, ако го кажем по-популярно. Да, действително това е един невероятен център. За него научаваме от арабският географ Ал Идриси, който през 12 век разказва за големият и богат град Мисионис, който търгувал с всички земи на север. Всъщност Ал Идриси използва римски сведения и наистина тук преди 1500 години е създаден този невероятен град. Този град има много дълга история, освен в 5-6 век, той продължава после и в Първото българско царство през 9-10 век и през 13-14 век, когато вече под името Косово, така се е наричало по това време, е бранил проходите към Търновград. Вече в края на 14 век, това го знаем и от разкопките и от изворите, той е защитник на столицата Търново. Неговият управител, според турските хронисти, не се предава до последно и казва, че ще брани вярата на цар Иван Шишман. Но може би най-интересното нещо, все пак, ако трябва да избера какво е, това е голямата базилика, която е разкрита още от баща ми Димитър Овчаров, невероятната базилика, дълга над 30 метра, която е била център на епископия. Ние това нещо го знаехме още от първите разкопки, но след това, което продължаваме днес с Георги, с Стефан Иванов и с Ангел Конаклиев разкопките, се оказа, че до нея точно е и голямата резиденция на епископите или двореца на епископите от това време. Всъщност епископите на Мисионис, още не знаем точно нали, каква е била тази епархия, са управлявали, може би, тая част. Те са били последователи на апостол Андрей, който е покръстил именно тези земи. Но нека да отидем към края. Господин Иванов, заповядайте, това е моя колега Стефан, който ще ни разкаже за този дворец, който беше разкрит в рамките на тази годишната кампания. Може да видите невероятната гледка, която се открива отгоре. Стефане, заповядай да... Господин Иванов, заповядайте. Да, заповядайте тук. Кажете повече какво виждаме тук пред нас. Тук пред нас виждаме усилията, две годишните усилия за поручването на тази огромна сграда, както се оказа.
През миналата година проучихме 3 от помещенията. През тази година вече имаме окончателно завършена проучена сграда. Сградата е почти 300 квадратни метра. Най-голямата жилищна сграда, откривана до сега за почти повече от 30 годишни археологически проучвания на обекта. Анализите, които правим, показват, че тя е свързана с висшето духовенство, което управлява, може би, тук... Как е живяло висшето духовенство? Висшето духовенство е да е било доста така добре живяло в доста представителна сграда. Както казах, 7 помещения, огромни, с вътрешен двор, който се нарича атри. С голямо спално помещение, което е почти 60 квадратни метра. Само за финал и да споменем, държите в ръката си някои интересни неща, които сте открили тук, с няколко думи буквално. С няколко думи, това са буквално от последните дни и от днешния ден. Страшно много стъкло намираме, тъй като сградата, както ви казах, е била доста така представителна, била е с прозорци, колкото и да се струва на зрителите невероятно. Страшно много прозоръчно стъкло. Тук в ръката си държа на столче от стъклена чаша. Повече от 30 имаме тази година. Те явно, освен това, е имало и традиционните, нали, пиршества на здравици и така нататък. Страхотна... Златото е от другия период, тъй като тук на Мисионис имаме 3 периода на живот. Имаме съществуване на селище от 9-10 век и от 13-14 век. От 9-10 век е тази златна апликация, която излиза в повърхностния слой, просто по време на разчистването на по-ранните стени на сградата се показват такива артефакти и от този период. Това е вече първото българско царство, в което Мисионис е бил много важен град, само на 15-16 км от столицата Велики Преслав. А това не е от последния период на съществуване на града, през 14 век. Благодаря ви много наистина. Благодаря ви много наистина. Значи, научихме град Мисионис, древния град Мисионис, съществувал още от времето на Византия, след това и в Средновековието в България. Важен център тук, точно до търговище, дано и да се прочуе повече и да стане нещо повече за туризма тук. Това е за сега от тук, колеги, към вас. Благодаря ти, Андрей. Да, има защо да се прочуе това място и разбира се да има и много посетители, за да видят тази дълбока история, която и те първа, вярваме, още ще се разкрива на това място. Казах и по-рано в нашото предаване, уважаеми зрители, че ще си говорим за пушенето и вредата от него, включително и в контекста на COVID-19. Тази тема сега ще коментираме с доктор Маша Гаврилова, председател на Сдружение България без дим. Добро утро, здравейте. Стана ясно преди няколко месеца, излезе едно, да кажем, проучване или пусната информация за това, че много пушачите са по-защитени от COVID-19. След това беше опровергана тази информация. Та в последно, сега, пушачите по-лесно ли прекарват вируса или не? Значи, никой повече не го потвърди. Това, въпреки че института, който го поднесе, е достатъчно надежден, но след това се появиха други данни, които показват, че проучването е направено с много малко хора, че не е по всички правила, че има значителни пропуски и фактически беше оборено на всички нива, включително от Световната здравна организация, включително и при вас, нашия представител на Световната здравна организация в България. Няма потвърждение. Всички последващи данни, които бяха изнесени, включително и от нашия национален оперативен щаб, включително и от доктор Коста Костов, който е председател на медицинския щаб, няма такова потвърждение. Как влияе COVID-19 тогава на пушачите? Защото знам, че тютюнопушенето атакува белия дроб, както и вируса. Така, значи еднакво увреждат. Еднакво увреждат. И фактически средата, която намира вируса в един предварително увреден бял дроб, е много по-лесна врата, за да влезе.
И фактически се получава така, че било горните дихателни пътища, слизайки надолу, тютюнопушенето уврежда алвеолите, уврежда съдовете. Най-вече съдовете, там където се конкурира и COVID-19 за тези вече увредени съдове. Така че никаква теза не може да има, че видиш ли, пушачите са по-облагодетелствани в случая. Така че това не бива да се тиражира. Увреден е белия дроб на пушачите при всеки случай в различна степен, в зависимост от това кога се пропуши, по-млада или по-зряла възраст, по колко пушат най-вече. Нека да поговорим за това наистина. Добре. Много ли са пушачите в нашата страна и пада ли долната граница на пушачите? Значи, много са, ако сравняваме с Ирландия, с Канада, с Австралия, много са. Това са около различни проучвания, 35-40%, което е страшно много, при положение, че една Ирландия декларира, че до 2025 година ще сведе техните пушачи до 5%. Значи, виждате каква голяма е границата. Много мерки трябва още България да предприеме по изпълнение на рамковата конвенция. Ами толкова те са комплексни и различни. Като почнем от повишаването на цените. Това е акциза, защото само чрез акциза може да се влияе на цените. Това е една от мерките, които най-бързо и най-така сигурно влияе за ограничаването. За съжаление, България е на долната граница на акциза. Изпълнили сме се директивата, така че няма да наглобят, но не правим и нищо повече, за да увеличаваме цените. Ето сега, например, в Русия увеличиха с 20% акциза. При тях много рязко започна да спада, но те наистина прилагат много комплексни мерки. Франция увеличи на 10 евро. 13 евро са в другите европейски държави. Ние сме на 2,5 евро цигари, които са достъпни и до младите, и до малките, и до възрастните даже, ако трябва да кажем. Акциза наистина трябва да бъде увеличен. Веднага ще кажа, ще дойде контрабандата. Добре, ама ние ако си пазиме границите и сложиме хора на вътрешното производство, както си намалихме контрабандата до 3,8%, няма защо да се притесняваме. Но има ли нещо друго, което може също да се направи? Ако щете дори да вземем като европейски опит, в някои страни, значи, дори сега са въведени по-голяма дистанция в пространствата, в които се пуши. Това значи, е въпрос... Най-добрата мярка е да не се почва. Разбира, това е най-важното. Най-важното да не се почне. Ако се почва, да се почва след 18, 20, 25 години. И то няма нужда. То какво означава всъщност да си заклет пушач? Това много често го чуваме. Ами това е да пушиш редовно, т.е. всеки ден. Минимум дори по една цигара. И как се отказва този навик? Въпрос на само на този навик е трудно да се откаже. Затова казваме да не се започва. Трудно е. Най-важното е човек да осъзнае вредата за себе си и да реши дали това са му финансовите загуби, които претърпява, защото той отделя поне по 150-200, ако не и 300, който пуши по 2 кутии цигари на ден, лева от месечния си бюджет. Дали това е здравословното му състояние, дали това са околните в къщи, които трябва да пази деца, да жена, бременни, които има около него. Дали това са на работното място забраната, трябва да слезе додолу, началника го гледа накриво, защото губи от работно време. Просто трябва да си намери причината, която да го мотивира да се откаже. Много е трудно. Ние знаем израза аз съм отказвала от цигарите 100 пъти. Да, но когато човек реши, може. Има няколко трика, ако можем да ги кажем. Няколко трика, значи, когато човек вземе такова едно решение, той не трябва да мисли за 20 години напред. Значи, той трябва да мисли как до края на деня да не пуши. Това е едното. Второто, когато му се допуши, например, в рамките на 3 до 5 минути, вижда, че така усеща, че много му се пуши, да стане, да свърши някаква работа. Да отиде да изхвърли буклука, например. Нещо полезно. Да лапне някой морков, зеленчук, не сладкиш, защото ще кажете, че ще надебелее. Да се отвлече вниманието до следващия такъв етап.
Има един метод на двата буркана, например. В единия си слагате парите, които спестявате от днешните, примерно 5 лева, които ги слагате там, защото не сте си купили цигари. А в другия буркан си слагате огарките от изпушените цигари. Когато много ви се допуши, буркана е с вода и огарки, помирисвате така, отвръщавате се и продължавате нататък. Такива едни, но най-важното е решението, което е така. Да, много зимато. Е важен и примерът, между другото. Хубаво, че ги казвате тези трикове, да но нашите зрители, унеси пушачи, които искат да откажат да ги последват. Средата, ако трябва за временно да са... А повече мъжете или жените пушат в нашата страна? Значи, за съжаление, това е най-големия ни минус. Момичетата, 15, 16, 17 години, ще пушат повече от момчетата, което е най-тревожният факт, защото те на 25 години, когато решат да раждат, това ще бъде затруднено, това ще бъде някога невъзможно. Те ще продължат да пушат по време на бременността, защото те вече са зависими, защото 10 години са пушили и категорично станали зависими и фактически ще увредят както себе си, така и плода и по-нататък детето, и детството и така нататък. Благодаря ви много, доктор Гаврилова, за това, което казахте. Надяваме се, че онези наши зрители, които са пушачи и които са тръгнали по пътя на отказването на цигарите, са чули всичко, което казахте, защото поне поредния мит падна, няма как тютюнопушенето да е полезно за нещо. Има кабинети за отказване на тютюнопушене към всяка регионална здравна инспекция. Нека да се обърнат там, ще им бъдат дадени съвети, материали, ще бъдат подпомогнати, така че винаги могат да се обърнат и към регионалните здравни инспекции в областните градове. Благодаря ви много за това гостуване и за този разговор. Финал на днешното ни предаване е запазен за един сюжет, който следим в ефира на БНТ. Преди една година ви запознахме с Емил Кондев от Пазарджик. Той е дете с специални образователни потребности. Тогава показахме големите му успехи с усвояване на техниките на плуване до степен да се явява и дори да печели състезания. Поводът отново нашия екип да се срещне с Емо е новозавоювани два бронзови медала от Европейското първенство, което се проведе миналата седмица в Чехия в тежка за момчето конкуренция. Всичко това след изключително сериозни тренировки. Вижте. За 5 години усилена работа и интензивни тренировки Емо бележи своя напредък с малки, но сигурни стъпки. В началото е имал страх от водата, но постепенно и с много търпение неговият треньор Петър Георгиев е намерил начин под формата на игра да го предразположи. Той не можеше да плува с краката си без да ги гледа, което в плуването по корем и главата е наведена във водата, той това трябва да го изключи постепенно за половин година. Горе-долу го изключихме. Започна да се справя все по-добре с всички останали упражнения и сега плува. В продължение на 5 години между двамата се изгражда силна връзка, а успехът им приобщава към спорта още едно дете с специални потребности. 12-годишният Алекс Сърнов, който печели два златни медала от Европейското първенство в Чехия. В Чехия има голям басейн, има малък. На големия се плувах една дължина на гръб и после две дължини крол. Спечелих първо място гръб и крола спечели още едно първо място. Успехите на децата със специални потребности радват дълбоко младият специалист. Това е емоция. За в бъдеще надявам се да станат по-голям отбор, за да може да имат и по-подходяща среда за развитие, защото колкото повече птички, толкова по-добре. Емо е голям късметлия, защото получава подкрепата на много добри хора. Те пък се чувствали вдъхновени от неговата чистота и невидност. Това разказва майката на детето, която е и детски психолог, работещ с деца от аутистичния спектър. Моето желание е Емо всеки ден да се развива, да се стреми, да успява. А за да се случи това, ние винаги си поставим някаква цел и може би тази цел ни помага в ежедневието, в планирането, в моженето. Самите те, когато нямат цел и посока, те се чувстват изгубени. В спорта, може би едно от най-доброто, което можем да предложим за тези деца.
Най-голямата трудност за един родител е да приеме диагнозата аутист, когато става дума за неговото дете. В това се убедила Лилия Кондева, но има рецепта за своите пациенти. Често в консултациите си казвам, прибери се вкъщи, нареви се днес, а утре отвори си очите, започни да обичаш себе си, започни да обичаш детето си и да обичаш хората преди всичко. И тогава всичко ще се нареди. От 2 години е мой ученик на спортното училище в Пазарджик, а специалните грижи за дете като него са сериозно предизвикателство пред ръководството, не крият родителите му. Те обаче подпомагат много спортните педагози, за да може момчето да продължи образованието си. Така и да преследва своите по-високи цели, като участие в Олимпиада. Нещо, което става все по-достижимо за Емил Кондев. И сега остана да разберем какво са ни приготвили днес в 100% будни Мария и Стефан. Добро утро! Добро утро, Хриси! Много неща ще се случват при нас, но преди да обявим част от темите ни в днешното предаване, искаме да кажем и във вашия ефир, че днес от 10 часа се възобновяват брифингите, които ще се дават този път от Министерство на здравеопазването. Брифингите, разбира се, свързани с COVID-19. Точно по това време, от 10 до края на този брифинг, ние ще се излъчваме по БНТ-4, така че всички зрители, които искат да продължат да гледат предаването, могат да го направят на този канал БНТ-4. А иначе ще започнем с нещо много интересно. Живо включване от Пловдив, 3D мапинг, който ще се излучи върху стената на Дома на културата. Там Влади Севов ще бъде нашият репортер, който ще ни разкаже за това събитие. Това е по случай Международния ден на музиката. Не е просто е така да правим мапинги. А ще си говорим и с директора на Старозагорската опера Огнян Драганов. При нас ще бъдат на гости Локо, певицата Людмила Сланева. И Геро ще включим, но пускай. И Геро ще включим по скайп. Въобще много музика днес ще има при нас. Ще си говорим, разбира се ли казах за разводи, но това е една много щекотлива, деликатна тема. Ще продължа само за секунда темата, ако имаме време, с това, че ще си говорим дали може да се забогатее от развод. Тук в България имам предвид, защото ще дадем много примери извън границите на България, при които това е възможно. И така, накратичко това е от нас. Не знам дали може да се забогатее, но със сигурност понякога развода струва повече, отколкото самата сватба. Благодаря ви. Останете с програмата на БНТ 1. Следват новините в 9 с Юлия Наева, а Юлия ще ви очаква и в 10:00 с прякото предаване на пресконференцията на Националния оперативен щаб. Останете с БНТ. Хубав ден. До утре.